Денят започва. Добро утро ви казваме. Аз, Христина Христова, Юлия Наева, Ева Кикерезова, а вече и Иво Бързаков. Благодарим ви, че днес се събуждате в нашата компания. Социалната политика в пандемията, за това ще говорим с депутата от ДПС и бивш социален министър Хасан Адемов днес. С повече пари ще разполага София тази година. Как ще бъдат разпределени? Мой гост ще бъде столичният кмет Йорданка Фандъкова. Какво още сме ви приготвили заедно с редактора на предаването днес Надя Томова, ще ви кажем след малко. А сега и с какви новини се събуждаме, ще ни каже Юлия. Здравейте и от мен. На дневен ред днес стои въпроса, ще бъдат ли разхлабени мерките, тъй като по-късно днес има среща между Националния оперативен щаб, премиера Борисов, социалния и икономическия министър. Това е една от темите, които ще следим. Разбира се, ще дадем и точните данни на разпространение на заразата по света и у нас, както обичам да казвам. В нашата страна с 570 новите случаи при направени почти 8000 теста. И още от акцентите ни, Европейския парламент обсъжда днес глобалната стратегия за имунизация и достъп до ваксините. Но какво още с Галя Караиванова сме ви подготвили след малко? Иво до последно прави спортните новини, за това ще ни каже сега и кое е важното там. Ти не веднъж си ми грешила името и аз трябваше да си сменя днес ризата, може би, защото нова риза и така, така. Да. Общо взето в спорта, сега като се отклонихме леко, в спорта ще чуем Краси Бълков, един от емблематичните футболисти на България от 1994 и един от двамата на практика, които бяха част от идеалния състав пред в САЩ 94. Той говори за това какво е необходимо да може България да тръгне напред и националният ни отбор отново да се върне на едно по-добро ниво, да не бъде последен в групата, да се бори за участие на голям форум. Разбира се, ще погледнем и към социалните мрежи, където един от нашите големи спортисти в последните години, особено в леката атлетика, публикува много интересни кадри. Благодаря ти, Иво. Ева, сигурна съм, че един от най-често чуваните въпроси към теб тези дни е кога ще се затопли? Май месец. Да, със сигурност. Не, днес ще ни се види направо като пролет, защото максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. Но все още в момента за всички наши зрители, които са ранобудни и трябва да излязат в близките минути, само да кажа, че все още в сила жълт код за ниски температури около минус 9 градуса в София, по крайбрежието на морето около 7 градуса. Минус 7 градуса, на места и до минус 12, все още. Така че, и още нещо, има и намалена видимост в отделни райони, просто да го имате предвид, но хубавото време идва. Да, в очакване. Не си газова печка, ако излизате сега. Дано и парното в колата да работи най-малкото. С тези новини започва деня днес. Останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва във вторник, гледайте. За какво ще стигне бюджетът на София тази година? Гост кметът Йорданка Фандъкова. Как ще се изплаща втората пенсия? Коментар на доктор Хасан Адемов. Бебе се роди с антитела срещу COVID в Пазарджик. Колко често се среща това? Разговор с доктор Радка Масларска. Наживо от село Бистренци. Как се живее без ток на минус 8 градуса? Репортаж по зрителски сигнал. Защо маркировката на пътя за Провадия беше заличена с черна боя. Сега обратно към Христина. Благодаря ти, Ева, за тази прогноза. Между другото, много хора изплаши. Най-вероятно ще се останат в къщи и им препоръчам, ако могат наистина да го направят, защото днес ще ви покажа много интересни сюжети по света и у нас. Ще ви покажа именно нещо, което по чиято следа ще тръгнем и малко по-късно в нашето предаване. Защото една маркировка възмути мнозина. Кой, защо, кога и как я полага в участъка между провадийските села Добрина и Манастир. Ще ви покажем този клип, който разбуни социалните мрежи. А малко по-късно и още интересни неща, които установи нашата репортерска проверка. Дано не ви се налага да се ориентирате по тази маркировка, но извън шегата, наистина, абсолютно недопустимо нещо, което нашите репортери също провериха. Една от водещите новини, разбира се, в днешния ден, а и утре, ще бъде предаването на властта в Съединените щати. Камала Харис ще е силната жена, вице-президент на държавния глава Джо Байден. Родена през 1964 година в Калифорния, юристка по образование, тя изгражда кариера в правозащитните органи. Ето още за нея. Първа жена областен прокурор на Сан-Франциско.
първа жена главен прокурор на Калифорния, първи индоамериканец в американския сенат, първи индоамериканец кандидат за президентска номинация на голяма партия. Това са част от прецедентите в живота на Камала Харис. Скоро ще бъде и първата жена вицепрезидент, а ако Джо Байден не се кандидатира повторно, би могла да стане и първата чернокожа жена на държавното кормило на Америка. Може да съм първата жена вицепрезидент, но няма да съм последната. Защото всяко малко момиченце, което гледа тази нощ, вижда, че това е страна на възможностите. Ранните си години прекарва в Канада. На 13 организира успешен протест срещу забрана децата да играят на ливадата пред жилищния и блок. Камала Еченге под това мото минава кариерата и в правораздаването, където води дела срещу насилието на банди, наркотрафик и сексуални посегателства. Успява да увеличи осъдителните присъди. Като кандидат за президентската номинация на демократите влиза в конфликт с Джо Байден, като го опреква за предишни негови позиции по расови въпроси. Кандидатурата ѝ е неуспешна, но през март предложи подкрепата си на Байден. Фактът, че той е избра за партньор в екипа, свидетелства, че конфликтите им са останали в миналото. Харис влиза в Сената от Калифорния, като побеждава бившия кмет на Лос-Анджелис Антонио Виларайгоса. Като сенатор се отличава със строгия и проницателен начин, по който препитва номинираните за различни длъжности, като съдии във Върховния съд или главен прокурор на Съединените щати. Избраните Байден и Харис трябва да убедят републиканската партия, която е толкова привързана към Тръмп и тръмпизма от много години, да работи синхронно с тях за напредък по приоритетите на американския народ. Нежната половина от новоизбрания президентски тандем в Съединените щати по конституция може да оглави държавата в случай на смърт, оставка или отстраняване от поста на титуляра. Ако избрания за президент почине в преходния период или откаже да встъпи в длъжност, избраният вицепрезидент става държавен глава в деня на инаугурацията. За първи път в историята си Съединените американски щати ще имат втори джентълмен, съпругът на вицепрезидента Камала Харис. Кой е Дъг Хемхоф, как е спечелил сърцето на Камала и с какво обича да се занимава в свободното си време? Отговорите следват. Ще имам предвид това, което научих, докато се подготвям да вляза в тази роля. Но едновременно с това ще привнеса и нещо от себе си. Разбирам, че съм първият мъж, който ще вземе тази позиция и със сигурност не искам да съм последният. Така че искам да дам пример на онези, които някога погледнат към това как аз съм се справил и да се надяваме, че това ще им бъде от полза. Дъг Хемхоф на посещение в библиотеката на Конгреса, за да се запознае с вторите дами през годините и, както самия той казва, да си напише домашното. За новата си роля, тази на първия втори джентълмен на Съединените щати. Кой е господин Камала Харис? Роден в Бруклин, Ню Йорк, когато е на 17, семейството му се мести в Лос-Анджелис. Възпитаник е на юридическия факултет на университета в Южна Калифорния. Има богата адвокатска кариера, като специализира в областта на интелектуалната собственост и в развлекателния сектор. Много обича да играе голф и да танцува. Когато става ясно, че съпругата му е номинирана за кандидат на демократите за президент на Съединените щати, Дъг Хемхоф напуска престижната компания, за която работи, за да бъде до жена си. Тайното оръжие на госпожа Харис, така го наричат от екипа й, Дъг е неотлучно до нея, понякога невидимо, но осезаемо присъствие. Подкрепи любимата си половинка по всякакъв начин, снима се с нея, придружава я на почти всички събития, дори помага да бъде изведен от сцената мъж, който агресивно приближава Харис по време на нейна изява. До нея е и когато се отказа от надпреварата за Белия дом. Любовта между Дъг и Камала пламва след уредена от познати среща на сляп. Усещането беше, сякаш сме се познавали винаги, си спомня Дъг. След първата среща той праща мейл с датите, в които е свободен за месеци напред и простичко пише: «Прекалено съм стар за игрички. Наистина те харесвам». По-малко от година по-късно, през август 2014, двамата се женят. Това е първи брак за нея и втори за него. Той ме кара да се смея и харесва как готвя, казва Камала, а на въпроса как ще се обръща към съпруга си в новата му роля, отговаря: скъпи. От първия си брак Дъг има две деца – Кол, кръстен на известния саксофонист и композитор Джон Колтрейн, и Ела, която носи името на голямата Ела Фицджералд.
след като става известно, че Камала ще бъде вицепрезидент на Съединените щати, дък напуска работа. Сега, освен на ролята си на втори джентълмен, ще се отдаде и на една своя мечта – ще преподава право в университета Джорджтаун. Камала и Дък ще бъдат първата втора двойка от различни раси, а той ще е първият евреен в историята на вторите семейства на Съединените щати. Двамата са родени с 7 дни разлика в негова полза и са поне 56 години. И новините от нашата страна е към тема, която коментирахме вчера в нашето студио с заместник министра на образованието Таня Михайлова и новина, която по-късно през деня беше потвърдена. Най-вероятно на 4 февруари, в началото на втори учебен срок, в училище ще се върнат 7, 8 и 12 клас. Това стана ясно вчера след среща на здравния, просветния министър и главния здравен държавен инспектор Ангел Кунчев. Окончателното решение ще бъде взето следващата седмица, като ще се следи епидемичната обстановка. Доцент Кунчев направи оговорката обаче, че нещата могат да се върнат и в първоначалната ситуация. След нова година в класните стаи се върнаха, знаете, учениците от 1 до 4 клас, а от вчера в училищата и университетите се провеждат практически занятия. След като се върнат в училище, учениците от 7, 8 и 12 клас ще учат 2 или 3 седмици. После отново ще минат онлайн и ще ги сменят останалите класове. Идеята е да няма струпване на ученици. Безспорно важни са всички класове, но 7 и 12 клас излизат със сигурност на предна линия и 8 клас, това е първия клас в първи гимназиален етап. Каквото и да си говорим днес, трябва да се съобразим с цифрите и решенията, които ще вземем окончателно, ще бъдат отново въз основа на точни данни. Ще стане от 4-ти, като окончателно решение ще се вземе едва следващата седмица, когато имаме пълните данни за развитието на ситуацията. След 3 месеца вкъщи, днес в училище се върнаха част от гимназистите, за да провеждат практики по специалността, без които не могат да завършат срока. В столичната професионална гимназия по дизайн около 40 ученици, един 11-ти и един 12-ти клас, по различно време бяха на практика по скулптура, рисуване и живопис. Практическото обучение е изключително важно за нашите ученици и за тяхното развитие по отношение на държавните изпити за придобиване на квалификация, които предстоят. Затова ротационно върнахме в училище 11 и 12 клас. Според мен трябваше доста по-рано да се възстановят, защото наистина специалните предмети са по-трудни за да се осъществят в онлайн среда. На мен лично ми беше много трудно специално за чертаенето. И се радвам, че вече сме на училище поне за специалните предмети и практиката. Всички мерки в гимназията днес се спазваха, учениците бяха на необходимото отстояние един от друг и с маски. Практическите занятия започнаха и при студентите. В физическия факултет на Софийския университет, специалността медицинска физика, днес имаше упражнения. Студентите са доволни от практиката, защото остават само 3 седмици до края на семестъра. Практиката тук обяснява материала, който взимаме на лекциите. Така че е много важно за нас да пипнем и да видим нещата и да се запознаем с материала, тъй като това е основното в нашата специалност и бъдеща професия. А физиката е експериментална наука. Разбира се, експерименти могат да бъдат демонстрирани и онлайн и да се показват на компютър, но е съвсем друго усещането и умението, което студентите придобиват, когато правят тези неща с ръцете си. Така че за нас беше важно. И за да се спазват мерките, при асистентите влизаха само между 1 и 3 студенти. Другите изчакваха реда си. Студентите се надяват скоро да се върнат в аудиториите. Обсъжда се отваряне на ресторантите у нас от 1 февруари, съобщи в нашето предаване вчера министъра на туризма Марияна Николова. От бранша заплашиха с едновременно протестно отваряне, ако няма яснота в сроковете и мерките. Ресторантьорите и хотелиерите са най-силно засегнати от пандемията. Затова се обсъжда от 1 февруари отваряне на заведенията, като ще бъдат спазени определени изисквания, като например да се ползва 50% от капацитета им. Има предложение за предварителна резервация в самото заведение, но не всички заведения позволяват такава резервация.
спазване, разбира се, на дистанция метър и половина от отстояние на масите, пълна дезинфекция. От Асоциацията на заведенията заплашиха, че при отказ от сваляне на мерките, след 1 февруари ресторантите ще отворят без разрешение. Ние настояваме първо да бъдат изплатени всички компенсации до края на месеца, защото след последното затваряне вече 3 месеца никой не е взел една стотинка, нито персонали, нито работодатели. Второ, ясни и точни дати, в които да отворят всички заведения, без дискриминация и без разделяне на нощни, дневни, курорти, градове и всякакви други форми на разделяне. Една война не се печели с заплахи или с опити на някой бранш да изкара по-високи аргументи. И нашите приоритети – образование, здравеопазване, спорт – ресторантьори, хотелиери със сигурност са много важен бранш, но те не са наш приоритет в момента. Късно вечерта от Сдружението на заведенията писменно отправиха своите предложения до вицепремиера Томислав Дончев и ресорните министри. Според него, за да се тушира напрежението в бранша, те настояват всички ресторанти да отворят от 1 февруари, а нощните клубове от 12 февруари. Заведения работят и сега, въпреки забраните, стана ясно при проверки на полицията и здравните власти през последните дни. Ресторанти в Пловдив и София бяха глобени. Санкции, освен за собствениците, има и за клиентите. Третата доставка с ваксините на Pfizer и BioNTech пристигна в страната. Дозите обаче са наполовина по-малко от заявените. Защо? Тетяна Йорданова следи темата. Двойно по-малко дози пристигнаха днес. Само тази доставка сега е съкратена наполовина. От тук нататък ние влизаме в график. Според здравния министър, не бива да се сравняваме с другите страни по скорост на вакцинирането. Вакцинирането е един дълъг маратон с много препятствия. Как е избягана първата отсечка от 100 метра, няма никакво значение за крайния резултат. Крайният резултат ще бъде след време. Увери, че ваксини ще има за всички български граждани и подчерта, че при купуването на ваксини държавата ни не гледа фирмата. Ние сме поръчали от всички видове ваксини. Нито определя бройката. Броя на ваксините се договаря от Европейската комисия. Не от българската държава. Здравният министър получи днес и втората доза от своята ваксина. И след 10 дни ще съм абсолютно спокоен и сигурен. И тогава вече ще мога да видя баща си спокойно. Както и началникът на кризисния щаб, заедно със своите колеги от ВМА. Не сме имали досега никакви странични реакции. Има една лека алергична реакция от нашия персонал. Втората доза за лекарите в Благоевград вече е там. Реимунизацията им започва от утре. В Бургас също довършват първата фаза с вакцинирането на лекарите и вече имат готовност за преминаване към втора фаза, когато ще се вакцинират учители и хора в домове за възрастни. Такава готовност имат и в Пловдив, Ямбол и Сливен. Имахме идея да започне тази седмица, но заради намаления брой вакцини от доставката, която е на фирмата, вероятно ще се отложи с известно време. И за масовата имунизация здравният министър не даде конкретен срок. Най-вероятният е на пролет, след април. Заедно с парламентарния вод в столичния район Изгрев да се проведе и местен референдум с два въпроса. Предложението е на кмета Делян Георгиев, който вече е внесъл доклад до столичния от общински съвет. Подробностите от Карина Караниотова. Да се спре ли застрояването на зелените площи, паркове, градини и междублокови пространства на територията на район Изгрев за срок от 10 години. Това е първото нещо, за което кметът Делян Георгиев иска да се допита до гражданите. Последните години район Изгрев тежко се презастроил. Плътни се всяко почти междублоково пространство. Заради това считам, че въвеждането на 10 годишен мораториум върху строителството в така посочените площи е едно добро начало. Да може инфраструктурата да си отдъхне. По първият предложен въпрос жителите на кварталите Изток, Изгрев и Дианабад са на едно мнение. Трябва да се спре с презастрояването, защото трябва да пазим зелените площи, доколкото ги имаме. Еми би трябвало да се спре. Поне по чужбина няма така блок до блок и терасите да се присягаш. При втория въпрос обаче нещата са спорни. Част от жителите на район Изгрев не искат въвеждането на зелена зона, защото използват гаражи. Да няма зелена зона. Тай. Вие сте против зоната? Против съм, да. Защо?
Ами защото нищо не правят, само взимат от хората пари. Еми би трябвало, защото да има някакъв ред. Даже нашата махла, например, няма къде паркираш. Ако има зона, ще е според вас по-добре? Да, ами да, плащаш и знаеш, че е сигурно. Ще има ли местен референдум в район Изгрев, ще реши столичният общински съвет. Кметът Делян Георгиев се надява това да стане още на следващото заседание. Опасните скали в село Дряново, които застрашават къщи и хотел, трябва да бъдат укрепени в най-кратки срокове. Това е мнението на експертите, които обследваха района на свлачището. За да може правителството да отпусне нужните за спешното укрепване 470 000 лева, вчера заседава и Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Заради вероятността от срутване на 50-тонната скала, пети ден евакуираните семейства са извън домовете си. И все още не е ясно кога ще могат да се приберат, тъй като сформираната заради случая комисия в областната управа реши, че опасността за хората не е отминала. Като евакуация не може да си позволим дълго да бъдем евакуирани, защото и сезона не отговаря. Нали, тук вече минус 15 градуса достигнаха температурите. Тук над мен има укрепване. Там също и този скат, където е подаден на време пред 10 години, тръгнаха да го укрепват. Незнайно защо тогава са спря укрепването. Сега обаче само спешните укрепителни дейности могат да спасят къщите и близките хотели. В това се увери на място и премиера Бойко Борисов. Лошо е, че няма достъп, господин Борисов. Няма. Всичко е на ръка. Това е проблема. Помогнахме, като бяха... И той на Риоския манастир е така. Виждаш, да. 90 градуса. Да. Колко? 80 градуса, да, толкова, да. Е наклона. И само алпинисти. Ужас. И тук как ще качим багера, за да го... Няма как. 90% от укрепителните дейности ще се извършват на ръка. Специални бетонни конструкции ще подпрат близо 60 метра от надвисналите скали. Веднага си организирайте, като дойдат парите при тебе, да го правите. Ще търсиме такива фирми. Търсете с алпинисти, обезопасени. И се надяваме това да се случи, нали, бързо, да може да не стане нещо по-лошо. Още тази седмица правителството трябва да гласува нужните средства за укрепването. След заседание на Националния щаб за защита при наводненията стана ясно, че Лъки е сред общините, за които се отпускат пари за справяне с бедствието. Укрепване за срутище на територията на село Дряново, община Лъки, което е в размер на 476 372 лева и укрепване на пътя между селата Манастир и Крушево, отново община Лъки, което е в размер отново на малко над 470 000 лева. В Дряново повечето къщи са построени върху скали и дълги години собствениците им сами са укрепвали отделни участъци. И още пари отпуснати от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане на община Гоце Делчев, където трябва да се изгради подпорна стена за укрепване на десния бряг на река Тувча. На община Костинброд за неотложни аварийни дейности и на столичната община за спешно почистване на коритото на река Искър. Три дни след като започна почистването на плаващото сметище в реката край Своге, са отстранени едва около 1/10 от отпадъците, съобщиха от общината. В почистването е включена допълнителна техника, за да може то да приключи до края на седмицата. За изваждането на отпадъците от реката и извозването им до депото в Костинброд ще бъдат необходими може би 800 курса на камиони като този. Работници разказват, че се натъкват на всякакви находки от водите на Искър. Огромно количество пластмасови бутилки и обувки и дори хладилници и шкафове вадят от плаващото сметище тук. Ниските температури пречат отпадъците да бъдат изваждани с по-бързи темпове. Замръзват боклуците повърхностно и течението по-трудно ги приближава до стената. С допълнително машини от днес се извозват големите количества отпадъци. Когато намалеят, планът е друг. Най-вероятно ще се вкарат лодки, които да прибутват остатъците към стената, за да могат да бъдат отнемани. За първи път служителите на ВЕЦ Своге виждат толкова мащабно замърсяване в района. До момента са възниквали малки локални проблеми. Букука си е бил в реката и е в реката. Това, че има ВЕЦ, само показа какъв е проблема. Ако нямаше ВЕЦ, този букук щеше да плува надолу по Дунава. Областният управител инспектира днес почистването, което започна след като правителството отпусна спешно 220 000 лева. Според Илиан Тодоров, с тези темпове сметището трябва да бъде почистено до края на седмицата.
Водещото от света Алексей Навални остава в ареста до 15 февруари. Това реши руски съд, пред който опозиционерът беше изправен веднага след задържането си. Критикът на Путин ще чака в ареста дали една от двете му условни присъди ще стане ефективна. Навални нарече действията срещу него беззаконни в най-висша степен, а темата ще коментираме малко по-късно в днешното предаване. Съдът в град Химки в Московска област реши Алексей Навални да остане под стража до 15 февруари. Заседанието се проведе в полицейски участък. Руското вътрешно министерство обясни, че това се налага заради отсъствието на актуални данни от тестове за коронавирус на Навални. Самият той поиска делото да се гледа пред повече медии, не само пред държавни. Виждал съм много безсмислено правосъдие. Изглежда старецът в бункера толкова се страхува от всичко, че демонстративно скъсаха и изхвърлиха наказателния кодекс. Това, което става тук, е невъзможно. Това е беззаконие в най-висша степен. На 29 януари Московски съд ще реши дали да превърне в ефективна условна присъда на Навални, по която той е осъден на 3,5 години за кражба на над 30 милиона рубли. По друга условна присъда, за присвояване на над 16 милиона рубли, той е нарушил изпитателния срок и заради това беше арестуван снощи след пристигането си от Германия. Навални смята и двете присъди за политически мотивирани. Според руския външен министър Сергей Лавров, коментарите на западните политици за завръщането на Навални е с цел да се отвлече вниманието от кризата в техните страни. Това, което се случва с Навални и неговото завръщане и задържане, е в компетенциите на правоохранителните органи. Има заявление на Федералната служба за изтърпяване на наказанията. В него са приведени конкретни факти за фиксирани нарушения. Обяснено е защо се повдигат тези претенции и според мен не може да има въпроси към външното министерство. Навални призова руснаците да излязат на улицата, за да протестират срещу властта. Екипът му подготвя митинги на 23 януари. Кратка реклама, останете с нас. Знаете, традиционно по това време поглеждаме и към социалните мрежи. Видяхте преди малко и част от темите и гостите в днешното ни предаване. Знаете, вашето място, което може да коментирате, всичко, което ви е интересно и да задавате въпросите си, е нашата Facebook страница. Надя Томова, редакторът ни, следи всичко, което ни пишете. Това е място, което може да ни изпраща и вашите сигнали, разбира се. Нещо, което от дни следим, както в социалните мрежи, така и в нашето предаване като теми, са изхвърлените... Започваме с Русе, доколкото виждам. Добре. Щях да кажа изхвърлените отпадъци, да. Но добре. Ще покажем нещо от Русе в групата за влязано в Русе. Да, от Христо Ангелов. За състоянието на Кръговото, както русенци го знаят в града. Надявам се, че ще успеем да видим видеоклипа, който е публикуван. Той свързва булевардите Липник, Цар Освободител и Скобелев. И автора на публикацията казва, че участъка пропада. Всъщност това е един стар проблем, но очевидно сега се задълбочава. Аз казах Кръговото, така с усмивка, защото хората от Русе така се шегуват, че има много кръгови на едно Кръговото, така емблематичното място. Малко късно. Но се надяваме, че този, ето виждате и подлеза, който служи на пешеходците да преминават, да не пресичат оживения булевард. И той е в какво състояние. Така че се надяваме фирмата изпълнител да вземе адекватно мерки, защото това е изключително натоварен участък в града. А този участък не е ли правен скоро? Точно навълни, така. Навълни да. Пъти, аз не знам дали могат хората да видят. Всички тези въпроси, които сега възникнаха, ще се опитаме, разбира се, да получим отговори малко по-късно, защото ще имаме едно пряко включване от това място. Нашите репортери ще проверят именно това. Кога е ремонтиран, защо е в това състояние, защо пропада, каква е причината за кръговото. Това е в интерес на истината. Преди една година и половина беше в доста добро състояние. Не знам защо се случва така. В прякото включване. Да не... да. Ще получим повече отговори. Ще разберем отговори, малко по-късно. Да. Добре. Може да е търсен ефект.
Едва. А нещо, което наистина доказва, че когато има подобни сигнали в социалните мрежи, разбира се, трябва да се потърси отговорност от това какво се е случило и какво не. Така че репортажа на колегите от Русе ще даде тези отговори, надявам се. Още повече, както каза Юлия, това е едно от популярните и много натоварени, разбира се, кръстовища в града. Отиваме в Пловдив. Групата е забелязана в Пловдив. Всеки може да паркира, в скоби за малко, но това е мега нагло, пише Каролин Станке Димитров. Да, за малко е винаги. Няма къде и имам бърза работа с другите оправдания. Това е пак в този момент, за тези неща, нали сме си говорили, липсата на уважение към другите. Аз съм си най-важен, ще си я плосна там, пък другите да ме заобикалят, нали. Ама аз си мисля пък от друга страна, тези шофьори не забравят ли, че и те са пешеходци в един момент? Дали ще им е приятно, че ако трябва да минат през тази пешеходна пътека и се сблъскат с автомобил, ако бъдат пък с количка, с малко дете или става въпрос за човек с инвалидна количка? Абсурдно. Да, виждаме, че точно на това място, освен пешеходна пътека и тротуар е направен така, че именно да бъде удобно и за хората с увреждания, и за майките с количка да могат да се качат на тротуара, който виждаме, че по-нататък сега не можем тук точно да преценим, но доста паркирали автомобили. Надявам се, че има паркоместа за тях, а не са и те качени на тротуара. Въпреки знака, който виждаме там. Да, въпреки знака, който виждаме, че е забранено. Така че, може би едно от оправданията наистина и в Пловдив, и не само, няма къде да се паркира и тук важи. Друг е въпросът наистина, дали важи такова оправдание, дали някой трябва да обърне особено. Сега, София, забелязано в София, е следващия сигнал. Естествено, нещо, което сме виждали, не мога да се ориентирам. Булевард Александър Стамболийски, много често срещано да се шофира и върху трамвайните релси. Хората бързат. Пак с ирония го казвам. Това е кръстовище с Константин Величков от срещната страна. Между другото, така го направиха, че просто няма шанс кола. Не, няма шанс кола да влезе там. Но направиха, че автобусите могат да се движат в коридора на трамваите. Да, те се движат, за да могат да спират на спирките, които са обозначени за трамваите. Иначе в случая това е от доста време по принцип. Това не е преправено. Този участък си беше така и преди 10 години, сигурно. Да, той си е с остров. Това е участък, който продължава към... Напред към центъра. Мола. Към... Ами, виждаме, неделя. Че нито бордюри, нито сигнализация, нищо не е спрял този шофьор. Това да му е проблема, защото той по принцип няма право да е там. Да. Двете ленти, които са, те са много тесни. Но... Ама не, чакай сега, той тук има остров на всичкото отгоре. Той да, няма право да е от лявата страна на останалите. За съжаление не е клип, за да видим как е преминал там, но очевидно не му е за първи път и знае. Не, това се случва и на други участъци в София, в интерес на истината. Не е само тук. Ами как има работа? Ако разгледа подобни групи, може... Дори има и по-опасни... ситуации, тъй като сега тази лента, която виждаме ние, от която кола се снима, например, е само за наляво. Докато има други ситуации, съм виждал, в които тази лента е за наляво и за направо, да кажем. Този, който е застанал в тази зона, в която е този пасат, реално ще продължи напред, направо. Трябва да си доста бдителен, така да го кажем. Особено ако не познаваш точно кръстовищата и движението в столицата, си е доста рисковано. Ако малко се разсееш, не знаеш къде ще попадеш. Кръстовището е доста натоварено. Да, доста, наистина. Така е. Още нещо от София. Ще ви покажем сега. Между другото, възползвам се отново да кажа, че столичният кмет Йорданка Фандъкова ще бъде наш гост малко по-късно. Надявам се, че ще ни остане време за всички теми, защото те са много, за да отговорим на въпросите, които имате и вие към нея. Но това е така наречения паметник на културата. Сега не мога да кажа наистина, надявам се, че Павлин Петков, който е публикувал това, е проверил и наистина е така. Паметник на културата по български нагъла на Стамболийски и княз Борис. Кога ще спрем безхаберието и престъпното нехайство, пише той. Нека да видим и самите снимки. Със сигурност не е нещо, което ни изненадва, за съжаление. Много от тези красиви сгради в центъра на София са в подобно състояние. Знаем, че имат ангажимент собствениците да поддържат фасадите,
Виждаме, че тук наистина има и живеещи, и може би и офис, сграда и така нататък, но така или иначе всички те са длъжни да поддържат тази сграда. Но някои собственици и наследници на такива красиви сгради, паметници на културата, е трудно да бъдат открити, тъй като се оказва, че не са един или двама, а са много, далеч са, имат различни претенции, ако бъдат открити. Наистина е много сложен проблем, който обаче буквално застрашава хората, които трябва да преминават отдолу. За съжаление, много сгради паднаха, останаха и нарочно, естествено, бяха оставени да се саморазрушат. Други бяха подпалени от бездомници. Да, точно така. Коментарите ги знаем. Част от историята на София се отива с тези сгради. Построени някога и наистина в най-бляскавия си вид можем да си представим как би изглеждал и тази сграда включително. Има шанс и възможност и общината да ремонтира, след това да си търси средствата от собствениците, само че се влиза в един много труден омагьосан кръг. Така че отново нещо, което разчита е главно и на отговорността и съвестта на хората. Ето ги боклуците. Да. Сюжет, който видяхте и в новините по света и у нас, уважаеми зрители, още едно плаващо сметище. Красимир Йорданов публикува тези снимки. Добре, че нямаме някой вец изравнител по слоги, но така или иначе, освен на разрушенията от наводненията, виждате какво се е случило по Струма. Много отпадъци, много боклуци, отделно това клони, които е донесла реката. И сега отново въпроса, кой ще го почисти, кой е виновен, колко ще струва, кога ще се случат тези неща. И отново темата много за кой... Ние обичаме така да казваме кой сега ще го свърши. Обаче нашата отговорност за това да превантираме това нещо, да не хвърляме, ето това са само пластмаси. Нашата отговорност да не си изхвърляме буклука, ето така просто свободно. Това са и цигарите от колата по време на шофиране. Аз съм виждала в междуградски пътувания, някой си отваря и си хвърля опаковката от цигарите и си казва, то ще се разгради. Еми няма да се разгради, защото толкова много станьол и пластмас има в тази опаковка, че това ще седи там. Виждаме това тези си е наша снимки. Отговорност. Виждаме тези снимки, които сега будят възмущението, но права се Ева, в крайна сметка тези отпадъци не са изникнали там от нищото. Някой ги е изхвърлил малко по-късно. Между другото, това ще бъде отново сюжет в нашето предаване, за да потърсим отново отговор на важни въпроси, които обаче си остават повечето случаи висящи, за съжаление. И виждаме непрекъснато подобни сюжети на различни места. Сега наводнението просто ги показва малко по-рано. Връщаме се отново в групата Забелязано в София. Николай Петров публикува тези снимки. Виждаме в какво състояние отново става дума за междублоково пространство. Не мога да кажа обаче в кой квартал се развива действието. Манастир. Да, твърде възможно е. Като гледам как са наредени сградите. Да, твърде възможно е. Виждаме в какво състояние. Сега тук очевидно се прави детска площадка, която не е никак лошо, просто даже напротив. Градина, и детска градина, да, към нея. Но пък заради този строеж, виждате около него всъщност какво е положението. Но сами, след като може би предположиме кой е квартал и района, можем и да кажем, че е нещо не чак толкова рядко срещано, за съжаление. То определено е един от елитните в София. Това е голям проблем с това, че докато застрои някоя сграда и отстрани е съвсем в ръда на нещата да бъде една котчина. Точно така. Е, какво точно така, откъде на къде? Точно така се случва, те са разбити тротуарите. Видяхме улиците, плочките старите и да, улиците са в пясък, в чакъл, в камъчета, в кал, нали, редовно. И никой не взима никакви мерки, никой не почиства, никой не съблюдава какво се случва. Ако ти отиваш и им направиш забележка за нещо, ти майсторът ти кат, бей, от тук въобще не ме занимава. Не е готово. Хубаво е, но не е готово, нали? Знаем този популярен наш. И трябва да изчакам. И после цялата тази свинщина въобще е така остава, защото някой издал обекта, друг го одобрил. И край, пляскаме с ръце и отиваме да живеем в хубавото, а отстрани една котчина. Това е много типично тук за нас. Нашето да ни е хубаво,
отвън, какво такова? Абе, не съм сигурна на тези хора, те как живеят в тях, тези, които не спазват елементарна хигиена и схвърлят отпадъците си навън, темата, която засегнахме и по-рано. Все пак се строи детска градина, хора. Това е добрата новина, особено за този квартал. Да открием нещо позитивно в цялата работа, права си. Крайна сметка. Нещо от Facebook страницата на Посвета у нас, нещо, което ще коментираме в днешното предаване. Бебето с антитела срещу COVID-19, което се е родило в Пазарджик. Затова разказахме и вчера в Посвета у нас. Оказало се, че майката се е заразила с вируса в последните 3 месеца на бременността. Слава Богу, бебенцето е живо и здраво, нищо му няма. Но ще продължат, разбира се, да го следят лекарите, как ще се развива и занапред. Между другото, оказва се, че това не е единствен случай. Има и други такива, включително в София. Така че малко по-късно с педиатър, неонатолог, ще коментираме именно това. Дали има някаква опасност и за бременните, когато се заразят в последния триместър на бременността си с COVID-19. Как това се отразява на вътредробното развитие на бебето? Сега в този случай трябва ли да има някакво специално проследяване на това бебе? И всичко важно, продължаваме всъщност тема, която започнахме още вчера, за това как COVID-19 се отразява и на децата. И към... Да, може пак да видите още нещо от нашата страница, да. Става въпрос за една от водещите международни новини. Джо Байден съвсем скоро ще бъде новия стопанин на Белия дом. Утре. Точно така. Броени часове остават буквално до встъпването му в длъжност. Нашите специални пратеници вече са там. Цвети Йорданова и Владимир Богдански. Те са автори на снимките, които ви показваме. Пишат, че градът е пуст. Мерките за сигурност са изключително засилени, защото се очаква напрежение и протести от лагера на Тръмп. Какво ще се случи, ще разберем в техните преки включвания. Ще има и специално издание на още от деня, което нашите зрители могат да гледат на 20 януари от 18:30 и нашите колеги ще ги направят съпричастни на всичко, което се случва там. Междувременно пък съдбата на Тръмп остава така наясна, защото не се знае дали ще бъде съден за това, че е подстрекавал към напрежение, към протести. Видяхме безредиците в Капитолия. Много интересни въпроси, които и за напред ще си коментираме тук със сигурност. Да, при всички положения тази церемония утре ще бъде една доста необичайна. Свикнали сме да виждаме огромно множество да присъства хора, да присъстват на предаването на властта. При тези драконовски мерки за сигурност тази година със сигурност това няма да е така. Но веднага след новините в 7 нашите специални пратеници Цвети Йорданова и Владимир Богдански направиха едно обобщение, което нашите зрители ще видят, репортажа, именно за нагласите на американците, часове преди встъпването в длъжност на новия президент. Следващото видео, което ще видим от Испания, искам да видите, те имат хеликоптер. Да. С който дори могат да си позволят този лукс да спасяват животни заради снега. Просто искам да видите хората каква съвест имат наистина такива бедстващи животинки, да им носят храна, да им помагат да излизат, ако имат някакъв проблем с придвижването. Какво да кажем? Бяла страна, бяла държава. Да. Но просто искам да го видим, така да си помечтаем, че някой ден и ние ще почнем да имаме такава възможност, че дори за животните да се грижим, защото ние за хората не можем да се погрижим. Но ето в белите държави как се прави. Да, оказва се, че ние сме единствената държава от Европейския съюз, която няма въздушно спасяване, въздушни линейки. Така, да погледнем така нататък. Но това... пък и тук има добри примери, извиня, че да прекъсвам Ева. Наскоро покрай наводненията имаше случай, сега наистина не помня в кое населено място става въпрос, но хората спасиха животните на човек, който категорично отказваше да бъде евакуиран, тъй като имаше риск къщата му да бъде залята. Слава Богу, и животните са добре, и човека е добре. Така че може замисляме да са малко, вече, но да. Има и такива сюжети. Това е интересно видео от Турция. Това е лавина. Да, малко по-нататък, не знам дали ще имаме време да видим, малко по-нататък, да, лавината стига и до пътя. Естествено, евакуацията е просто много бързо се е случило. Но просто искам да покажа, нали, какво нещо е природната стихия и как...
колко е мощна, колко е силна и как по никакъв начин не можеш да ѝ въздействаш. Ако не ми беше казал, че лавина дори нямаше и да разпознае, по-скоро пак снежна Турция, обстановка. И пак от Турция предишното видео беше просто да видим един метър сняг. Докъде е? Да, да. Ами да отскочим към спортните теми, може би, с това видео. Предлагам аз. Иначе те в тази група, в която са го публикували, тя е доста популярна за така спортни неща. Правят препратка към Кевин Де Бройне, ако беше слон, как би асистирал. Имаше една много интересна тема с Кевин Де Бройне и неговата съпруга. Тя разказваше за това как едва ли не, още преди да му е поискала салатата, той вече знае как да го подаде, така че и там е доста добър явно. Ще си говорим за Златан Ибрахимович, 23 поредни години за него, в които успява да се разпише. 1999 година е първата, в която Златан Ибрахимович успява да вкара. Просто феноменален. Близо на 40 години е вече Златан, но и в спортната емисия ще видите какво направи за Милан в вчерашния ден. Добре, именно за това ще говорим и след малко в спортните новини, така че останете с нас. Една от водещите международни теми, които ще следим в днешното предаване. Разбира се, и утре ще бъде акцент в програмата на Българската национална телевизия. Съединените щати са в очакване новия президент да поеме властта след дълга и тежка изборна кампания и седмици след вота изпълнен с напрежение. Какви са настроенията в американската столица? Репортаж на специалните ни пратеници Цветлина Йорданова и Владимир Богдански. Спортуващи, хора с кучета, колела и скейтборди, журналисти от цял свят. Това са малкото минувачи в центъра на Вашингтон. Всички останали са послушали съвета на властите да останат далеч от града или в най-лошия случай далеч от центъра. Спусти улици и метални заграждения. При безпрецедентни мерки за сигурност и в капана на пандемията от COVID-19, американците се готвят да посрещнат новия президент без никакъв елемент на празничност. Церемонията ще е с ограничен брой гости, без публика, без парад, без балове станци на първата двойка. Скромна и сведена до полагане на клетва, преглед на войсковите части, поднасяне на венец във военното гробище в Арлингтън, заедно с трима бивши президенти Клинтън, Буш и Обама. Няма да има въодушевление и празнична атмосфера, идваща от това, че изборите са отминали и всички вече са отправили погледи към началото на новата администрация, независимо дали се гласувал за тях или не. Това няма да го има, защото няма да има изобщо празненства по улиците. На места американската столица прилича на военна зона. Тук сме от 2002 година и не сме виждали подобно нещо. Да, така е. Хубаво е, че можем да се разхождаме по средата на улицата, но е жалко, че не можем да отидем в National Mall и да празнуваме, защото живеем тук и щяхме да отидем. Има напрежение, но всичко изглежда много сигурно. И съм доволна, че е така, защото се страхувах, че може да се случи нещо ужасно. Мерките за сигурност са шокиращи за част от хората, но тях винаги ги е имало. Различно е, че сега бяха наложени много рано, както и числеността на военните. И другото различно е, че всички онези хора, които обичайно биха отишли на National Mall, сега няма да отидат, защото и администрацията на Байден и кметът на Вашингтон ги призоваха да не ходят тази година. Това определено помрачава настроението. Според Ханс Нойл, още едно събитие променя драстично прехода във властта – нападението над Капитолия на 6 януари. Мнозина от хората, които са видели нападението над Капитолия по-рано този месец, гледат на прехода по много различен начин. Няма го обичайното разбиране. Имахме избори, имаме нов президент и сега следва следващата стъпка в историята, а вместо това сега видяхме безпрецедентен опит това да бъде предотвратено. Много хора може би се притесняват, че може да се случи и още нещо. И това прави трудно да искат да празнуват по един непартиен начин, както мнозина биха искали. Според изследователя, вероятността да се видят сцени на насилие, подобни на тази от преди две седмици, е намаляла, заради масираното присъствие на силите на реда и заради реакцията на някои консервативни политици, които са спрели да насърчават отхвърлянето на резултата от изборите.
Едно е сигурно. Разделението сред американците няма лесно да бъде преодоляно от новия президент. А неговото време настъпва. Днес Джо Байден ще пристигне във Вашингтон, за да може утре да се закълне като 46-тият президент на Съединените щати. Той няма да може да сбъдне мечтата си и да пътува от Уилмингтън до столицата с влак, така както го е правил в продължение на 36 години като сенатор, заради съображения за сигурност ще се наложи да пътува със самолет. Тази вечер Джо Байден организира мемориално запалване на светлини във Вашингтон и в цялата страна. В памет на починалите от COVID-19 близо 400 000 американци. Пореден абсурд на пътя, криволичеща пътна маркировка посреща шофьорите в участъка между провадийските села Добрина и Манастир. Клипчетата във Фейсбук, на които се вижда абстрактната осева линия, предизвикаха шеговити коментари. Показахме ги малко по-рано в нашето предаване. Неправилно поставената маркировка е предпоставка и за катастрофи. Тя е била поставена след коледните празници. Работниците, допуснали грешката, са глобени. Ето, бай, имате сякаш да мажете. Кой го много голям художник? Тие... Не знам кой го е направил, ние дошли да го прави. Двойно. Пътната маркировка криволичи почти през цялото 10-километрово трасе между двете села. От фирмата изпълнител обясниха, че при полагането на нова маркировка предварително се поставят маркери, за да може линията да е права. Това условие не е спазено от екипа. Технически ръководител е виновен на първо място, оттам нататък самите работници, които са си понесли вече наказанията. Санкционирани са съответно, да. Няма как да не са санкционирани при такава работа. Получило се неточковане предварително, което е за уста на пътя и затова са изкривили маркировката. Сигнал за проблема е подаден и в община Провадия, която следи за изпълнението на ремонтните дейности на пътния участък между двете села. Веднага сигнализирахме на фирмата изпълнител да почнат да си устранят допуснатите грешки, да изправят осовата линия и да заличат старата, да я ликвидират. Първоначално поставената сгрешена пътна маркировка е замазана след това с черна боя, а на места отклоненията са фрапантни и достигат до 40-50 см. В момента се отстранява и черната боя, да може да остане само действащата хоризонтална маркировка. От фирмата изпълнител обещаха, че до две седмици неправилно положената пътна маркировка ще е коригирана по цялото трасе между двете села. Шофьори, които всеки ден минават от тук, също изразиха възмущението си от некачествената работа. Аз се видях още като слагат, че се е получило нещо такова много абстрактно. Двойно маркиране. Според мен машината им нещо не е била регулирана, това не ги е притеснило да минат по трасето и така беше. Има една рубрика небивалици. Това е една от тях. Той не само маркировката, е по принцип и ремонтите, ако се загледате как се случват, са на принципа на отбий номера. Прави се на момента, отчита се явно с протокол, че е свършено и до там. Аз не мога да си обясня, някой не минава ли да приеме крайни резултати, тогава да им се подписват протоколите. Този път се нуждае от цялостен ремонт, но досега се правят само временни ремонти. Това, което правят, е евтина корекция. Освен полагане на нова осева линия, ремонтът на пътя между селата Добрина и Манастир включва още изкърпване на дупките и почистване на банкетите. Пътният участък се ремонтира със средства от бюджета на община Провадия. И още нещо, което коментирахме в социалните мрежи. Кръговото кръстовище в центъра на Русе на места пропада и участъкът е опасен за движение на автомобили. Пукнатини има и по стените на подлеза. Дефектите са установени още преди 2 години, но до момента не са отстранени от фирмата изпълнител. Повече за казуса сега от Теодор Стамбулиев. Популярното за русенци кръгово кръстовище беше изградено преди 5 години, за да облекчи трафика в тази невралгична точка на града. Въпреки че в него са инвестирани 9 милиона лева, вече се нуждае от сериозно укрепване заради дефекти. За мен това беше едно много полезно съоръжение, защото 2015 година мен ме блъснаха тук точно на пешеходна пътека. Бързо го направиха, но тук особено има едно слягане, което е доста опасно за които управляват автомобили. Зимно време се направи и зато и се отразява. Предполагам, че съоръжението все още така или иначе е в някаква строителна гаранция, така че
предполагам, ще бъдат отстранени. Комисия, назначена от община Русе, установила пропадането на пътната настилка през октомври миналата година. Преди това са констатирани и други дефекти – пропукване на фуги по стълбищата и стените в подлеза. Още тогава сме изпратили тези дефекти съгласно договора за отстраняване съгласно гаранционната отговорност на изпълнителя. Към момента не сме получили официално отговори от тях. Искаме с идване на подходящи атмосферни условия изпълнителя да влезе в своята отговорност и да направи корекции на установените от нашата комисия дефекти. Гаранционният срок на строителния обект изтича през декември 2025 година и до тогава община Русе няма право да извършва каквито и да било ремонти. Реда е, ако изпълнителят не извърши съответните ремонти, тогава ги изпълнява община Русе и се използва от застрахователната полица на съответния застраховател. Оказва се обаче, че консорциумът не е предоставил на общината застрахователна полица. Затова са изискали и този документ. Ако дефектите не бъдат отстранени, общината ще защити правата си по съдебен ред. Разговорите, които са водени, са били основно с лидера на консорциума. Имаме неговото уверение, че няма да се наложи община Русе да търси по съдебен път отговорността на строителя. До сега за своя сметка общината е направила изолация в машинните отделения на асансьорите, за да не тече вода и да могат да се използват безопасно от гражданите. Проливните дъждове в Кюстендилско образуваха сметища и по река Струма край Невестино. Много буклуци, дървета и клони са се струпали при проливен дъжд и при падането на моста оттам. Кога ще започне разчистването на плаващото сметище? Подробностите вижте сега в репортажа. От няколко дни старият мост между селата Четирци и Ямен е повреден и изглежда така. Проливните валежи от миналата седмица се повишили с 2 метра нивото на Струма и при дошлата река залява моста. Той е откъснат от брега и се е превърнал в своеобразна дига, на която са се струпали много буклуци. Дънери и клони, пластмасови отпадъци, бутилки и найлонови турбички. Изключително много пластмасови и найлонови отпадъци са останали и тук, около брега на реката. А може да видите и докъде е било нивото и през миналата седмица. Местните хора са потресени от гледката. Страшно е. Много дачи. Най-важното, че не трябва да се хвърля там. Не трябва да се хвърля. Ама трябва да се намери виновника, не знам. И буклуци се разхвърлят насякъде. Даже много скоро, преди няколко дена, видях един човек с камиончи си от кара нагоре. Възмутих се, но няма какво да му кажа. От общината в Невестино обясниха, че веднага, щом нивото на Струма падне достатъчно, ще почистят струпаните отпадъци. Сигнала по принцип беше от социалните мрежи. В събота на обяд се появиха снимки с какво е състоянието на моста. И оттам получихме сигнала и ще имаме проверка от РИОСВ София. Община Невестино ще се постарае в най-скоро време да почисти моста. Мост е задръстен най-вече от дървета, има отпадъци. А откъде дойде този буклук и ще има ли наказани? Конкретен отговор за сега няма. Този буклук се носи по течението на река Струма. Той не е директно само от нашата община, а той си се носи по водите на река Струма, от другите населени места. И просто там се получава едно струпване. Тук буклуци няма. Кара си реката от Перник, от Кюстендил, такива пластмасови кара. Не е тук от общината буклука, а общината отгоре до някъде. Откъде не знам. Не са наши. Не са наши. От община Невестино казаха, че ще засилят контрола и ще следят дали и кой изхвърля буклуци около речното корито. Никой не може на сила никого да накара, освен глобите, като малко по-силно го жегнат човека, тогава ще усети и ще се самоосъзнае, защото дали следващия път пак ще хвърли. Ако има сериозни глоби, поне аз така си мисля. Повреденият мост между селата Четирци и Ямен също ще бъде възстановен, когато нивото на реката падне достатъчно, увериха от общината. Жителите на три села в община Бяла останаха на тъмно и студено. Заради минусовите температури е замръзнал далекопровод, който се е скъсал. Без електрозахранване останаха селата Бистренци, Петкладенци и Копривец.
Каква е ситуацията в момента, ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Да, проблемът вече е решен, но до кога жителите на тези села ще имат ток, не е ясно. Защото оказва се, че в това село и другите, които ти изброи, има редовни прекъсвания на електрозахранването. Тук, в Бистренци, живеят около 300 души, които са целогодишно, всъщност, тук обитатели. Не е на принципа на вилна зона. С нас е едно семейство, което живее тук. Господин Ангелов, разкажете за проблема и какво представлява всъщност. Само през зимата ли прекъсва или и през другите месеци? Добро утро на зрителите на БНТ 1. Преди 5 години решихме да живеем на това прекрасно място. И от тогава не са спирали проблемите с водоснабдяване и електроснабдяване. Имали ли сте щети, прекъсвания, чести, по колко пъти прекъсва електричеството и през зимата ли е предимно? Това е предимно през зимата, но и през другите месеци се е случвало. Решихме да минем от твърдо гориво на отопление на ток с термопомпа, но първо проблемите с тока не спират, не стига, че гаснат, но и напрежението, което идва до нашата къща е малко. Колко е и колко трябва да бъде? Много рядко е 220 волта, като се включат 1-2 уреда, напрежението става 190 волта и при това положение няма как да се отопляваме на ток и така. В момента всъщност, госпожо Ангелова, вие се отоплявате на дърва при положение, че имате всякакви видове отоплителни уреди. Да. Така ли е? И колко беше температурата, когато прекъсна ток? Доколко спадна в къщата ви? Ами до 15-14 градуса, може и по-ниска да е била. При минус 9 да, навън? Да, да, става много студено вътре. При минус 13? При колко? Да. При минус 13. Минус 13 ли? 13 цяла нощ. И през деня, почти целият ден нямаше ток и така. Господин Иванов, при вас вие също живеете тук. Какъв е проблема? Вие ми казахте, че сте имали щети. Да, разбира се. Всички по-стари уреди, които не е така модерна защита на новите удари, изгоряха си. И за съжаление, повечето хора са възрастни и те ползват такива уреди, които последствие на непрекъснати аварии, в кавички, изгоряха. С нас е и кмета на село Пет Кладенци. При вас какви са проблемите? От този тип ли са? Ами да, при нас също са от този тип. Пак изгасва тока, нали, намират повредата къде, но е неприятно за домакинствата. Все пак, да, както каза господина, уредите са стари, нямат защити и това е последствие на хората. Все пак потърпевши са наистина хората. Вие подавали ли сте сигнали до електроразпределителните дружества? Ами да, да. При мен също имаше слабо захранване, така че отстранено е вече обаче. Точно поради това, че подаваме сигнал. С нас е и кмета на това село. Вие какво мислите да предприемете от тук нататък? Вие сте... От колко години живеете тук? От 63 години живея в селото. Кмет съм от 17 години. От 50 години този проблем с тока го имаме всяка Божия зима. Всяка Божия зима. Дълше духа вятър, дълше има виерица, няма ток. Проблемът е много голям. Някой път по 14, по 16 часа. И всеки Божий ден. При мен е преди 4 години изгоряха телевизори, климатик. От токов удар развиеш и на много хора развиеш. Чисто просто вече дори време да се каже истината, че някои хора не си вършат работа. Бяха ли възстановени тези щети? Не съм търсил, защото фактури искат, глупости, гаранционни карти, дълга и широка. Аз оде чакам на такова, тя зимата беше. Трябва се осъчи си пъти, като поп хлена. Се оправиха нещата. Какво мислите да предприемете от тук нататък, след поредното прекъсване и то за немалко часове? Правихме тук с заместник кмета на Бяла, господин Ангелов, правихме на жаба до Енергопро. Ще продължаем да правим жалбите, докато се реши проблема, защото не е от управление нещо, дали беше придържавано, дали сега частно, проблема се остана един и същ с години. А тук имате всъщност и старчески дом. Това искам да кажа, имаме старчески дом, разреши вече близо 30 години, който е същия проблем и той е напарно, като гасне тока и хората остават на студ. В
вчера търсим сутринта рано агрегати и да включим, да могат да се стоплят. Успяхте ли да ги стоплите? Всичко беше нормално, нямаше проблем. Успяхме, но всичко е с мъки, с големи мъки. Разбрахме, че имате проблеми с обхвата на мобилните оператори. Мобилните оператори са, но имаме някакъв обхват на едно, но другите ги няма. Там сме правили лоби. До солят усилатели никой не взема. Защото малко потребители имали, всеки се оправдава с какво ли не. А тук водоснабдяването зависимо ли е от електричеството на помпи? Всичко е на помпи. При нас е подаводата от Баринска, различи с помпа до Борово, там до Петкланенци, от Петкланенци и до водата до Бистрани, всичко е с помпи. Тоест, имахте ли вода? Не, нямахме проблем с водата, но ако продължи повече от 24 часа, проблема се получава. И водата различи по високите места няма. Това е. Така, опитахме се да потърсим информация от електроразпределителното дружество, но до този момент нямаме такава. Както виждате, проблемите тук в региона не са един или два. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Ще продължим да следим ситуацията каква е, защото, както разбрахте, става дума не само за частни домове, а и за дом за възрастни хора, които при прекъсването на електричеството, разбира се, и в тези минусови температури остават освен на тъмно и на студено, така че очакваме дружеството, електроразпределителното дружество, да си свърши работата. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това ще говорим за това как COVID-19 се отразява на децата и на бебетата в частност. Останете с нас. Новина, която разбрахте вчера и от по света и у нас, в Пазарджик се роди бебе с антитела срещу COVID-19. Това съобщиха от местната болница. 28-годишната жена от Пазарджик, която се е заразила с коронавирус, в последния триместър на бременността е родила бебе, което има антитела срещу вируса. За този случай и за това как изобщо COVID-19 протича при бременните и бебетата, ще говорим сега с доктор Радка Масларска. Добро утро, доктор Масларска. Здравейте, чуваме ли се добре? Здравейте, да, чувам ви. Да започнем с това колко опасен е COVID-19 при бременните, особено когато е заразяването в края на бременността. COVID-19 заболяването, разбира се, засяга и групата на бременните. За щастие, новородените бебета обаче в много, много малък процент могат да бъдат инфектирани по време на бременността. Тъй като вирусът, антигена на вируса не преминава вертикално, т.е. през плацентата от майката към бебето. В края на лятото, в края на юли, едно голямо проучване на акушерство и гинекология в Великобритания и в Италия показва само 4% в Великобритания и 5% в Италия вертикално преминаване, т.е. че антигена може да премине през плацентата. При всички деца, при които се откриват антитела от клас ИГЖ, които могат да защитават от вируса на COVID, се касае при преболедували майки за преминали от самите майки антитела. По-скоро, мисля, че това е по-правилната интерпретация, не това, че бебето е било заразено, тъй като процентът, виждате, е много малък. От нашия опит през последното тримесечие на годината, при около 11 родили се от майки, деца от майки с COVID-19, в 90% от случаите ние откриваме този клас антитела. Но ги доказваме с качествена проба, без да сме се задълбочавали в това какво е количеството на тези антитела, доколко те могат да предпазват детето за какъв период. Защото децата, знаете, не са толкова голям приоритет. Дори и те да се разболеят, боледуват много по-леко. По-интересното е, че имаме 15 деца, които се раждат при майки с активна инфекция в момента на раждането.
И от тези 15 деца само при едно дете се изолира PCR за COVID-19. Тоест детето имаше антигена на вируса. Тоест то влиза в тези 4%, които се описват, че може да премине по вертикален път. И докато майката беше в много тежко състояние, при детето имаше много лека симптоматика и то след 14-я ден беше вече негативен PCR теста за COVID-19. Разбира се, новородените деца, които след раждането са се инфектирали от родители, от близки в семейството, и най-вече по въздушно-капков път, при тях вече имаме по-изразена симптоматика. Това са деца между 15 и 20 ден, които постъпват с температура, с много лошо толеранс към храненето. Т.е. те имат едно много лошо хранене. Вяло, сучат, не дават добре на тегло. Като говорите за тези бебета, възникна един въпрос, който ни задават и нашите зрители. Има ли възможност при кърмене майката да предаде по някакъв начин вируса? Това също е важно да знаят бъдещите майки и тези, които са родили, че вируса не преминава през кърмата и те трябва да кърмят своите деца, използвайки предпазните средства и всички останали методи за дезинфекция преди и след като хранят своето дете. Дори кърмането се препоръчва да се прави задължително, тъй като детето се ражда имунно компрометирано, то няма имунна добре развита система и именно с защитните фактори на кърмата се създава една така сигурност за детето при неговата адаптация в околната среда след раждането. Нека да поговорим още малко и за случая, в който казвате вируса не преминава в бебето вътреутробно, но антитела е възможно. Има ли случаи опасно така да се случи това състояние и някакви последствия за бебето след като то се роди? Тези 15 случаи на активна инфекция при майката ние не наблюдавахме изявена симптоматика, освен от страна на храненето. И само при едно дете, но по други причини се наложи да бъде на изкуствена вентилация. Но при всички деца антигенните и PCR тестовете за COVID-19 бяха отрицателни. Това искам отново да подчертая, че това са клас антитела, които са от майката, които преминават в бебето, но колко време го пазят, това още никой не може да каже. Все още няма достатъчно проучвания, тъй като отново казвам, при децата протича леко и приоритетите и насоките на учените все още са в друга посока. Разбира се, предстои това да бъде анализирано, изследвано и съответно коригирано. Тоест, още не можем да кажем изграден имунитет имат ли тези бебета с раждането си? Те нямат имунитет и те притежават преминали от преболедувалата майка антитела. Това не са тяхни антитела. Ние ги доказваме, това са от майката. Това е важно да се знае. Трябва ли някакво по-специфично проследяване, след като бъдат родени тези бебета, някакво по-специфично лечение за тях? Няма специфично лечение. Основно е правилното хранене, правилният режим на отглеждане и разбира се, когато имат проблеми в една или друга система, да се акцентуира върху това, да се обърне, да се направят допълнителни изследвания, корекция на храненето, тъй като това е един от важните приоритети в развитието на детето. Когато храненето страда, естествено, това намалява имунитета на детето и възможността то да се зарази от други заболявания, както и от бактерии, които го заобикалят в околната среда. Така че други проблеми не трябва да се обърнат на органите, които са засегнати. Това са обикновено носоглътката и храносмилателната система. Някои от децата повръщат, някои имат диария, някои изобщо не иска да се хранят и това за едно новородено бебе действително е проблем, който може да бъде по-сериозен и който налага и хоспитализация в болница, каквато ние сме имали при няколко деца. Какво бихте посъветвали бременните, които все пак се заразят с COVID-19, особено в по-скоро края на бременността? Трябва ли по-рано да постъпят в болница? Някакво по-специфично наблюдение спрямо тях?
не трябва да се плашат за своите деца, бременните, които се разболяват преди раждането. Тяхните деца в 96% няма да бъдат инфектирани от тях. Те ще се родят здрави бебета. Ще изчакат един период от 7 дни, за да имат както след раждането тест за PCR негативен, така и на седмия ден. И ако той е негативен, те могат да си отидат вкъщи, ако майката също е добре. Не трябва да се притесняват за своите деца. Децата ще бъдат здрави. В този смисъл знам, че бременните приемат някои витамини и добавки по време на своята бременност. Има ли нещо, което допълнително сега в пандемията могат да приемат, за да подсилят своя имунитет спрямо COVID-19 или нещо профилактично, препоръчвате ли? Профилактично не, освен правилен режим на хранене и при бременната, да внимават с хранителните добавки и витамините, които получават, защото една от тенденциите, които наблюдаваме в последните години, е прекомерният прием на добавки, на витамини и особено на добавки, които съдържат витамин D, че децата се раждат с по-малко обиколка на главата, по-бързо се затварят тяхните фонтанели. Така че моят призив е да не прекаляват с хранителните добавки, приема на витамини да бъде само по лекарско предписание, при необходимост, при доказан дефицит, да разчитат на балансираното хранене, на рационалния, правилния начин на живот по време на бременността. В момента много се говори за ваксините. Знаем, че ваксини за COVID-19 не се прилагат на бременни деца, но все пак и в контекста на нашия разговор, имайки вече такива случаи на заразени бремени и очевидно раждане на деца с антитела, трябва ли според вас да ускори процес за изследване на ваксини и със бременни? Категорично да, но тъй като няма проучвания в тази таргетна група бремените и децата, малките деца, има едно проучване, което върви в малките деца над 12 години да започнат имунизация, но това са ваксини за тази група хора. Така че мисля, че бъдещето ще бъде добра, след като се натрупат проучвания върху приложението на бремени и по-малки деца, те ще бъдат също групите, които ще бъдат задължително трябва да бъдат вакцинирани. Така както противогрипната ваксина е задължителна за всички бремени, смятам, че много скоро и ваксината за COVID-19 заболяването също ще бъде приоритет и за тази група хора. Като обобщение на нашия разговор, какво може да кажете за COVID-19 при бебетата и децата? Все още ли този вирус ги щади? Да, категорично този вирус щади младата възраст. Разбира се, по-рискови са децата, които имат хронични заболявания, децата с автоимуни заболявания, с злокачествени заболявания, заради съпътстващите лечения, които провеждат. Но призива ми е бъдещите майки, настоящите, да не се плашат от това заболяване с твоите деца. А кое е препоръчителното, така да кажа, раждане в момента? Ако си се заразила с COVID-19, естественото раждане може ли да се случи или задължително трябва да бъде оперативно? Разбира се, че може да се случи и се случва в около 40% от жените, които от тези 15 жени, които ви цитирах в нашата клиника с активно заболяване за COVID-19, 40% от тях родиха нормално. И ако статуса на жената позволява заболяването, тя може да диша добре, няма тежка дихателна недостатъчност в хода на раждането, няма противопоказания, както и акушерски противопоказания за нормално раждане, тя може да роди нормално. Прекомерната употреба на дезинфектанти може да има някакъв негативен ефект, алергии и прочие, неща, които в момента постоянно говорим за свързани с COVID-19. За бременните. Би могло да има, особено при хора, които са предразположени, които имат алергии от различни вещества, медикаменти. Но за децата не е такъв проблем. Те обичат чистотата, трябва да е чисто, да е хубаво. При тях няма такава развита система, която да реагира за алергични реакции, така че
при жените и при родителите в семейството, да, би могло да се очаква от тази прекомерна употреба, сухота, сърбеж, което съчетано с особеностите хормоналните при една бременна жена, може наистина да бъде проблем, но това също би могло да се контролира и да се лекува. Нека да завършим с нещо положително, предлагам доктор Масларска. Има ли бейби бум в началото на годината сега? Да, има бейби бум. Много деца се раждат, много деца ще предстоят. Мисля, че тази година да се родят. Действително в условия на криза това е нормално да се случва в годините, се е доказало. Така че хубавото, може би хубавото е, че в месец декември при нас са родили само две жени, които са болни с заболяването COVID. Тоест броя на бремените, които са заразени по време на раждането, също драстично намаля, което също е добра новина. Благодаря ви за този разговор в деня. Започва. Естествено, бремените трябва винаги да са особено внимателни и да се пазят, но особено пък в тази ситуация още повече. Вижте сега с какво продължаваме. Останете с нас. В пленарната зала влизат за обсъждане промените в Кодекса за социалното осигуряване, касаещи втората пенсия. ДПС и БСП се въздържаха при гласуването на текстовете в социалната комисия в Народното събрание. Това и още за социалната политика в пандемията ще говорим сега с председателя на Комисията по труда и социалната политика, доктор Хасан Адемов. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители! Втората пенсия, неща, които сме коментирали с вас преди в вашите гостувания тук в нашето предаване. Да започнем от там. Защо, и ако е вярно, че натрупването на средствата в втората пенсия, някакси хората разбраха как се случва, то начинът на изплащане на тази втора пенсия, като че ли до последно, не се изясни? Със сигурност темата за така наречените втори пенсии е изключително интересна и атрактивна от гледна точка на това, че първата кохорта, около 17 000 жени, родени 60-та година, придобият право на втора пенсия към месец септември 2021 година. В старта на пенсионната реформа беше наблегнато повече на фазата на натрупване, тъй като тогава фазата за изплащане беше доста далеч. Имаше само един текст, който в момента, ако остане такъв, е възможно да се изплащат пенсии, но има много проблеми, свързани с гаранции, свързани с регулаторните възможности на Комисията за финансов надзор и други проблеми, които създава, защото този текст е достатъчно противоречит и не дава възможност. Кажете, да. Какъв е проблема? Текстът, който съществува, това е проблема, за да може да се тръгне към решаването на въпроса с фазата на изплащане. Близо 3 години към Министерството на труда и социалната политика няколко работни групи разработваха отделните текстове, свързани с фазата на изплащането, защото задачата и предметния обхват на дейността на тези работни групи беше да изготвят проект, който да реши основно фазата на изплащане. В тази работна група участваха голям брой представители на държавни институции, като започнати от Националния осигурителен институт, Комисия за финансов надзор, Министерството на финансите, Министерството на труда и социалната политика, разбира се, социални партньори, Асоциацията на дружество за допълнително пенсионно осигуряване, т.е. Представители на Българската академия на науките. Имаше някакъв консенсус по темата или? Преди около година и половина тази работна група излезе с един проект, който беше консенсусно приет. Искам да отбележа, че в дейността на тези работни групи през цялото време съществува участваше и Комисия за финансов надзор, която държавен регулаторен орган в областта на пенсионното осигуряване. Там бяха направени предложения от Министерството на финансите по отношение на капиталовата адекватност и регулациите. Т.е. всички спорни въпроси, които сега възникват по предложение на Комисия за финансов надзор, тогава в работните групи са приети от работната група
едно към едно предложенията на Комисията за финансов надзор и Министерството на финанси, които са свързани с капиталовата адекватност. И това е деликатността на ситуацията, защото консенсусно приятие и предложение, ако мога така да се изразя, 12 без 5, защото този проект в Министерския съвет беше приет на 30 януари, беше внесен в Народното събрание на 30 декември, извинете. На 5 януари беше внесен в Народното събрание, на 12 януари беше разпределен в ресорните комисии. Между прочим, този проект е прият вече на първо четене в пленарна зала предишния петък, така че сега сме на хипотезата на между първо и второ четене. Сега, в рамките на работните групи, предложенията на Комисията за финансов надзор са прияти едно към едно на базата на огромно количество разчети, които са предоставени както от Националния осигурителен институт, така и от частни пенсионни фондове. Тоест, там са прияти консенсус текстовете. Когато обаче следват следващите процедури, преди проекта да бъде внесен в Министерски съвет, по време на така нареченото междуведомствено обсъждане, където освен държавните органи, отделните министерства, са включени като заинтересовани лица и Комисия за финансов надзор и частни пенсионни фондове. И в рамките на тази съгласувателна процедура изникват тези предложения, които изцяло променят философията на внесени от Министерски съвет. Кои са тези предложения, които променят така философията според вас? Доста са тези предложения в рамките на 34 страници. Между прочим, по време на съгласувателната процедура, Министерството на труда и социалната политика и Министерски съвет отхвърлят предложенията за Комисията за финансов надзор. Това е един класически пример за липса на координация между Министерски съвет и надзорните органи, в случая Комисията за финансов надзор, защото ако имаше такава координация, за която ние от Движението за права и свободи през последните 4 години непрекъснато говорим, тази липса на координация всъщност води до тази деликатна ситуация, в която държавният регулаторен орган в лицето на Комисията за финансов надзор предлага предложение, които противоречат на философията на внесения законопроект. Нека да поговорим конкретно. Например, такса от 0,5% от нетните активи на фонда да взимат пенсионните дружества годишно. Комисията го предлага, та дори доходността на управляващите средства да е ниска или отрицателна. Дружествата да си ги взимат. Вижте за какво става въпрос. Нека да започнем поред с по-важните предложения на Комисията за финансов надзор. Кои са те? На първо място са по отношение на капиталовата адекватност. Отварям една скоба и казвам, че предложенията на Министерството на финансите и Комисията за финансов надзор са намерили място едно към едно в предложения от Министерския съвет проект. Това, което сега се предлага, е процент от активите на пенсионните дружества да бъдат като капиталови изисквания, като допълнителни гаранции. Какво означава това? 2% от активите на пенсионните дружества. Вместо да се гарантира само на пенсионерите, в момента Комисията за финансов надзор предлага гаранция на всички осигурени лица. Тоест, в този гаранционния фонд трябва да има средства, които да гарантират и индивидуалните вноски на 17-18 годишни, които сега стартират трудовия си път. Това е една изключително надграждаща, завишена гаранция, която изисква нов тип съгласуване, нов тип консултации, защото вие знаете, че частни пенсионни фондове имат инвеститори в лицето на чуждестранни инвеститори, които тази нова фактическа обстановка трябва да бъде съгласувана. Това са нови разходи за частни пенсионни дружества, които така на фона на 20 годишния период на осигуряване, а най-не 40, предлагат една свръх гаранция. Аз съм убеден, че колегите от Комисията за финансов надзор вероятно са добронамерени, но тези предложения са отхвърлени в рамките на работните групи. Друго предложение. Сега ще ви кажа и за това, което казахте ви. Тази такса, за която се говори в момента, инвестиционна такса, съществува и в момента. Тя е 0,75% на годишна база от всички инвестиционни разходи. Инвестиционна такса се нарича. Но трябва да бъде вързана това с доходността, вижте, все пак, а вижте, не вижте, просто така. Вижте. Това, което се предлага в момента, е драстично намаляване на тази такса, 0,5%. Не става въпрос за нова такса. Когато говорим за инвестиране на средствата в така наречените гаранционни фондове за изплащане на пожизнени пенсии или за изплащане на разсрочени пенсии, тези фондове имат някакъв ресурс, който трябва да бъде съхраняван в банки попечители. За това си има разходи и няма как да няма такава такса. Това, което се предлага от Комисията за финансов надзор, е да няма такава такса. Когато говорим за
това по някакъв начин да бъде управлявана тази инвестиционна политика, която е консервативна, между прочим, различава се портфейла на тези фондове от портфейла на частните пенсионни дружества. Затова задължително във всички осигурителни системи има такава такса, която трябва да съществува. А кой трябва да поеме разходите за изплащането на тези пенсии? Хората или самите дружества? Говорим за месечните около лев или колко ще бъдете? Вижте, има и още няколко предложения на Комисия за финансов надзор, които са изключително странни. На първо място, формулата за изчисляване размера на пенсията, те предлагат да бъде в закона, а не както е досега в подзаконови нормативни актове, в съответната наредба. Нещо по-важно не е толкова важно къде ще бъде тази формула, защото формулите за изчисляване размера на пенсиите ги има във всеки един учебник, във всеки един закон. По-важното е какво съдържа тази формула. А това, което предлага Комисията за финансов надзор, е отсъствието на така наречения технически лихвен процент, което е изключително странно, защото има до сегашната практика. Комисията за финансов надзор определя така наречените биометрични таблици. Застрахователните, надзора на застрахователната компания определя технически лихвен процент. Знам колко сложно звучи тази дискусия. Да, доста е сложно. Важна е тази тема, хората да го разберат обаче. По-важното е обаче да бъдат гарантирани правата на пенсионерите, които ще получат пенсия. Когато тези разговори в момента се водят, казахме почти в последния момент, къде го има доверието в този втори стълб на изплащане на пенсии? Къде отива предвидимостта? Как се случват ето нещата? Това е, ето това е важно. Затова ние от Движението за права и свободи се въздържахме заради подкопаването на доверието и заради липсата на тази съгласуваност, която е задължителна, когато става въпрос. Добре, но ще минат ли тези предложения сега? Тези предложения в момента в рамките на работна група между първо и второ четене ще бъдат обсъдени и се търсят консенсусните предложения, които да намерят място в окончателния вариант на второ четене. Тоест, предишните предложения, които бяха, за които говорихте, че са постигнати някакъв... Има една част от предложенията на комисията, макар и по-малка, за финансов надзор, които са приемливи и те бихме могли да намерят място в окончателния вариант. Но предложения от рода на тези формулите да мерят място в кодекса, капиталовата адекватност да бъде променена в последния момент, на следващо място по отношение на актуализацията. Там има също един проблем. Предлага се актуализация. Комисията за финансов надзор предлага актуализация в рамките на 10% от доходността. Нещо, което демотивира пенсионните осигурителни дружества да търсят по-висока доходност, защото това не е в интерес на осигурените лица. Това, което се предлага в проекта на Министерския съвет, е по отношение на на разсрочените пенсии 50% от доходността да бъде за сметка на увеличаване на размера на пенсиите като актуализация, а що се отнася до пожизнените пенсии, там се актуализират пенсиите по предложение на проекта на Министерския съвет с 50% от разликата между доходността на този фонд за изплащане на пожизнени пенсии и технически лихвен процент. Това е по-добрия вариант за пенсионерите. Изобщо смятате ли, че системата с втората пенсия ще сработи и то добре? Не само ще разработи, тя работи в момента. Частните пенсионни фондове в момента плащат пенсии. Аз съм убеден, толкова, че... много въпросителни, с толкова много изчисления, с толкова много неща, които големия са проблем, все още неясни. Вижте, големия проблем на този законопроект е, той беше готов преди година и половина. Вместо да се внесе в Народно събрание, вместо да има съответните дискусии, частните пенсионни фондове, Националния осигурителен институт и всички да имат възможност да се запознаят с това, което се предлага, правителството скри този законопроект и го внася в последния защо? Момент, защото очакванията на осигурените лица, на бъдещите пенсионери, се разминават с това, което ще получат като доходи от пенсиите. Това е защото първо става въпрос за 20 годишен период на осигуряване, второ, защото през годините е имало достатъчно проблеми. Това, което сме говорили какво много пъти с коефициента на редукция. Хората няма много да обърнат внимание на това, което се предлага сега. Внася се в последния момент и по така наречената бърза писта.
този проект ще бъде приет по някакъв начин, който не гарантира достатъчно прозрачност и достатъчна информираност на осигурените лица. Казах, че наближават изборите, ще са в условията на пандемия. Що се отнася до другия голям въпрос, свързани с промени в изборното законодателство? ДПС как ще се държи спрямо тези предложения? Нека да видим предложенията. Те са внесени в края на миналата седмица, които са промени в закона за извънредното положение, а не в изборния кодекс. През всичките тези години сме държали за това всички български граждани да имат право да гласуват, независимо от това къде се намират те. За голямо съжаление, през всичките тези години всички политически партии отхвърлят нашите предложения, свързани с възможността за гласуване. И сега изведнъж, когато се появи пандемията, в това число и господин президента, решиха, че тази тема е изключително актуална. На тази тема Движението за права и свободи държи през всичките 30 години. Това означава ли, че отново ще направите такива предложения? Ако се наложи, естествено, ще ги направим. Това е наша неизменна политика. Смятате ли, че ще бъдат организирани честни избори? Заради всички дебати, които чуваме в момента. Самия начин на провеждането на дискусията в момента, текстовете в изборното законодателство, които позволяват едновременно машинно и хартиено гласуване, са една гаранция за изключително сериозни съмнения за това изборите да породят така усещане за нечестно и непрозрачно провеждане. А кое ще гарантира честността тогава? Честността би гарантирала едно законодателство, което дава възможност първо за преброяване, което е най-важното. Вие знаете, че секционните избирателни комисии са най-важното звено, там където се извършва преброяването. Сега действащото законодателство ще усложни още повече възможността за преброяване, тъй като трябва да се броят отразъците от машините, трябва да се броят и хартиените бюлетини, трябва да се попълват протоколите и вие знаете, че на предните избори 60% от всички протоколи бяха сгрешени. Аз за това ви попитах дали сега ще направите някакви предложения, за да промените това, което смятате за проблем. При всички положения тази седмица, в днешния ден имаме заседание на Централно оперативно бюро и парламентарната група и ще решим по какъв начин да процедираме. Но, пак повтарям, ние държим на предложенията, които сме ги правили през всичките тези години. Вие действащ лекар ли сте? Дали практикувате като лекар, ви питам? В момента не. Нямам такава възможност, нямам толкова време. Питам ви във връзка с вакцинирането, дали успяхте и искате да се вакцинирате? Когато дойде реда по съответните групи, естествено, че ще помисля по въпроса дали трябва да се вакцинирам, защото последните изследвания малко преди нова година, 8 месеца след преболедуването, показва, че имам някакво ниво на антитела. Нека тези, които са на първа линия, сега в момента втората група учители, пенсионери, хора с хронични заболявания, да минат по съответния ред и когато дойде ред за моята група, тогава най-вероятно е да се вакцинира. Добре, благодаря ви много за този разговор. Следват новините, а веднага след това ще говорим за парите за София. Тук ще бъде столичният кмет Йорданка Фандъкова. Останете с нас. Един милиард и близо 900 милиона лева с толкова пари ще разполага София тази година. За приоритетите, за старите проблеми, които останаха нерешени и трябва да се решат в тази година. И още, политика в столицата по време на пандемия. За всичко това ще говорим в следващите минути с столичния кмет Йорданка Фандъкова. Добро утро! Добро утро! Как беше постигнат този голям бюджет в момент на криза, нека си кажем? Много важно беше да направим много добър анализ на 2020 година. Тя беше трудна година. Наложи се два пъти да правим актуализация, но основната цел да запазим финансовата стабилност на града успяхме да постигнем. Разбира се, в този бюджет се включват голяма част държавно делегирани дейности. Знаете, че тази година предстои поредното увеличение на учителските заплати, увеличение на средствата за социалните работници и също така за системата на здравеопазването, така че от този впечатляващ
оглавяващ 1 880 000 000 лева бюджет. Около 1 380 000 000 са държавно делегирани дейности. Също така капиталовата програма, която сме заложили в размер на около 500 000 000 лева, се състои и от близо 300 000 000 лева защитени европейски средства за основни обекти и проекти на града. Един от най-важните и ключови е цялостната реконструкция на трамвайната линия на трамвай номер 5 по булевард Цар Борис III, която започваме през месец март. Вече има сключен договор с изпълнителя. Прави се организация на движението. Трудно ще бъде, защото, разбира се, в отделни участъци ще се спира трамвайното движение. Трябва да компенсираме с друг вид градски транспорт, но така или иначе, откакто е построена тази линия, не е реконструирана. Ние ще имаме време за тези проекти малко по-детално да поговорим, но относно рамката, финансовата рамка, знаем, че заради пандемията през 2020 се наложи актуализация на бюджета. Та затова ви питам сега, този по-скоро оптимистичен или наистина реалистичен бюджет е? Смятам, че е реалистичен и напрегнат бюджет. Стратегически цели и стратегически проекти отличават бюджета, без, разбира се, да изключваме решаването на текущи проблеми, както казахте, и работата в кварталите, която преди няколко години започнахме и работим заедно с районните кметове. Така че три са основните цели, които съм заложила и в моята програма, която беше подкрепена от гражданите само преди малко повече от година. Първата цел, това са стратегическите инфраструктурни проекти и работата в кварталите. Около 140 милиона лева са заложени за тези цели. Основна цел – довършване и изграждане на етапи от третия градски ринг. Изключително важни проекти, за да може да се облекчи трафика, да продължим да облекчаваме трафика. Това са булевардите Тодор Каблешков, Филип Кутев и в същото време връзките с северната скоростна тангента. Ломско шосе, Рожен, източната тангента, участъци, разбира се, от нея. Работа в кварталите, 50 милиона лева от тези средства са насочени към ремонтите в кварталите. Вътрешно-кварталните улици, вечната тема. Това е процес, много важен, но много дълъг, разбира се. Както казах вече, преди 3-4 години започнахме тази работа, продължаваме и тя трябва последователно и упорито да продължава, за да може постепенно да се подобрява тази инфраструктура. Миналата година отделихме 10 милиона лева, които предоставихме на районните кметове, за да може да ремонтират тротоари, паркинги и, разбира се, сега улици. Сега запазваме тази сума. Аз поех пред тях ангажимент. Те ще разполагат с тези средства. С останалите средства, всъщност, от актуализирания бюджет миналата година, увеличаваме с 7 милиона лева, така че да запазим първоначалния бюджет за миналата година 50 милиона лева за ремонти в различните квартали, включително изграждане на цели улици. Това е вече съгласно приоритетите както на моето направление, така също в координация с районните кметове, за да можем да свършим повече работа. Всички тези приоритети, тези 60 милиона евро заем от Европейската инвестиционна банка, къде се включват, за какво ще бъдат? Този проект за допълнително финансиране, за по-бързия напредък на тези проекти, засяга наистина стратегическите проекти, за част от които вече споменах. Това е целта е да се облекчава трафика, да се извежда трафика и в същото време да подобряваме и средата за хората. Някои от обектите споменах, 10 са ключовите проекти, които са заложени в този проект, който беше подкрепен от Европейската инвестиционна банка и, разбира се, подкрепени от Столичния общински съвет, за да можем да напредваме по-бързо. В него, в проекта, е включен и първият етап от зеления ринг на София. Това са 3 км вело и пешеходна алея по старата ЖП линия от Слатина до Борисовата градина. Сега нямаше ли финансиране за него гласувано?
Не сме залагали, защото ние работехме. Скоро беше приет подробния устройствен план. Сега предстои да бъде предоставен този терен от страна на Министерството на транспорта към Столичната община. Имаме подкрепата на министъра на транспорта. Така че това са проекти, по които се работи с години последователно и стигаме до момента на изпълнението, разбира се, и намирането на финансиране. Поглеждам към зрителските въпроси. Всички тези сметки, които сте направили, как ще се отрази на данъчната политика на общината през тази година? Ще има ли промени? Вече обявихме, че не предвиждаме, т.е. не направихме, защото срока вече мина, не направихме и не предложихме увеличение на данъците и основните такси. Разбира се, в момента се намираме не само в епидемична обстановка и здравна криза, но и в икономическа и финансова криза за всички. В такава ситуация, за съжаление, на нас ни се налага вече втори път в рамките на тези 10-11 години да преживеем такава криза. Ясно е за всички, че в момент на криза няма как да предвиждаме увеличаване на данъците и таксите, но ако ми позволите съвсем набързо и двете други стратегически цели само да маркирам. Ще имаме време, госпожо Фандъкова, само да изчерпаме тази тема, защото тя е важна и свързана с екологията. Вероятно и за това малко повече ще поговорим. Но тук хората ви питат защо всяка година си говорим за един бюджет за екология, пък мръсния въздух в София остава проблем. Това е наистина най-голямото предизвикателство пред нашия град. Аз го заявявам винаги и не само го заявявам. Ние последователно работим в годините за това. Тази година това е всъщност една от трите стратегически цели. Около 200 милиона лева се отделяме за справяне с и работа по проблема за намаляване замърсяването на въздуха и екологичния транспорт. Вече е обявена процедурата за закупуване на уреди за отопление, с които да заменим старите печки на дърва и въглища на голяма част от домакинствата. Броя на уредите, които сме обявили, е около 25 000. Разбира се, това ще зависи от всяко домакинство, каква необходимост има. Това е големия проект, който се финансира по оперативна програма Околна среда. Над 12 милиона лева са средствата за закупуване на тези уреди. В същото време за около 5 000 домакинства работим и по друг проект, който също предвижда смяната, безплатната смяна на отоплителните уреди. Голямото предизвикателство тук е привличането на повече домакинства, които да желаят това. Вече имаме 5500 домакинства, които са заявили своето желание. В момента тече пилотната фаза и се монтират първите такива уреди за отопление по програмата LIFE на Европейския съюз. И продължаваме, отворихме отново кампанията, за да можем да привлечем повече хора. Да. Важно е да кажем, че хората обикновено се притесняват след това, защото безплатно им даваме възможност да се отопляват на газ, на топлофициране, електричество с климатици или инсталации на пелети. И те се притесняват след това, че разходите им се увеличават. Важно е да подчертаем, че чрез Социалното министерство по програмите за помощи за отопление има възможност, разбира се, за социално слаби семейства, които отговарят на тези изисквания, да се възползват. Разговаряла съм и с министъра на труда и социалната политика да обърнем специално внимание, включително и за разяснителна кампания за тези възможности. А ще миете ли повече улиците, когато това е възможно, разбира се? Средствата за миене също увеличаваме постепенно през годините. Тази година увеличаваме с 24% площите за миене и респективно бюджета за миене и отваряме новата програма, която пилотно стартирахме в края на миналата година с около 1 милион лева програмата за така наречените кални точки. Това са местата, в които се паркира в различните квартали, от които се разнася прах и кал. Това е особен източник, особено сериозен източник на замърсяване
замърсяване на въздуха. Вече такива пространства бяха облагородени в Овча купел, в Красна поляна и в Надежда. Ще продължим и тази година с кметовете на райони. Изграждат се или се изграждат паркинги там, където това е възможно, или се затревяват, засажда се растителност, така че да изчистим тези кални точки от града. И нещо, което видяхме сега заради наводненията, плаващите сметища, достатъчно добре изчистени ли са и навсякъде речните корита, тези, които са под така, вие имате отговорност като кмет, имам предвид. И тази ситуация показа нещо, което залагам от години, и това е ролята на превенцията. Всяка година Столичната община почиства около 100 км речни корита и 2020 година направихме това. В бюджета за 2021 също са заложени средствата за това, подкрепяни и Междуведомствената комисия. Имаме вече втори проект за почистване по речието на река Искър, 10 км от Панчарево до летище София. Вчера беше взето решение на Междуведомствената комисия. Днес очаквам решение на Министерски съвет за предоставане на средствата за това почистване. Това е не просто проект за почистване на реката, но и за изграждане на съпътстваща инфраструктура по поречието на реката. Предвиждаме вело и пешеходна алея, особено в район Панчарево. Преди 3 години почистихме участъка от летището до Чепинско шосе. И трябва да се пази, както неведнъж сме казвали. Това е общата ни отговорност. Но като казах за наводненията, вече справиха ли се пострадалите от тези наводнения в Софийска община? Вече районните кметове на трите района, които бяха пострадали в тези наводнения, заедно с моите екипи, минаха по пострадалите къщи. Те са над 50, основно в Нови Искър, в Мърчаево, Житен, в район Надежда, квартал Требич, във Вуяк, в Връбница. Това са населените места, които пострадаха. Минаха с описите на щетите. Описани са най-вече пострадали са дворове, приземни етажи, мазета или стопански постройки. Хората, които желаят, имат възможност да кандидатстват пред социалните служби на Социалното министерство за еднократна помощ, която е предвидена. И разбира се, ще обобщим протоколите, за да видим ако някои се нуждаят от по-сериозна помощ. Знаете, че от първите часове екипите на районните кметове, те лично, моята дирекция за аварийна помощ и превенция, пожарната, бяхме на място, за да можем да не допуснем и заради превенцията и почистването на реките, изграждането на диги, не се получи приливна вълна, а имаше огромна опасност от това. Да се надяваме, че повече подобни ситуации няма да има и градината, която видяхме, поне повече няма да се повтаря. Но се върнем отново на бюджета и приоритетите ви за тази година, защото ми прави на мен поне впечатление, че отново се залага на немалко строителство в София. Така ли? Да, вече споменах тази програма за стратегическата инфраструктура. В нея се включват и някои булеварди и улици в различните райони на София, за които вече има напреднали процедури. Това е много важно, защото понякога забавяне идва от провеждането на процедурите. Първа българска армия в район Сердика, Коперник в район Слатина, участък направихме тази година. Сега предстои да продължим. И улица Кукуш в район Илинден. Това са обекти, които залагаме и трябва да продължим да залагаме. София е огромен град. Инфраструктурата имаше десетилетия, в които не се инвестираше изобщо. Вие помните да това. Нещо, което много ви критикуват столичани обаче. Защото хората с право изискват все повече и все по-бързо. Но разбира се, всичко това изисква последователна работа, изисква инвестиции, изисква средства. Най-важното е, че така, една третата цел, за която казах, важна стратегическа цел, това е изграждането на детски градини, училища и детски ясли. За тази година имаме близо 70 милиона лева, заедно с строителство, проектиране и отчуждаване. Заложили сме 45 обекта, някои от тях в различни, всъщност в 23 от 24 района на София, навсякъде, защото освен, че трябва да наваксаме, трябва и да вървим напред.
приоритет в райони, които се развиват, да може да се изграждат детски градини и детски ясли. Това е програма, която беше предложена на Общинския съвет, приета за 3 години, да можем да осигурим места за деца между 3 и 6 години, т.е. предучилищната възраст. Кога проблема ще бъде решен според вас? Защото когато се почне да се кандидатства, винаги не достигат места и остават деца извън системата. София град в развитие, така и ще бъде. В София идват много млади семейства. Първо, разбира се, за наша радост и радост на всички се раждат деца, но идват и много млади семейства от страната. Ще продължават да идват. Това е тенденция. Така че този въпрос трябва непрекъснато по него да се работи. Но нашата цел и разчети показват, че с тази програма ние можем да осигурим местата за децата между 3 и 6 годишна възраст. Отново ще подчертая, това е предучилищната възраст, подготовката за училище и е изключително важно, така че заедно с колегите ми, с районните кметове, подготвихме тази програма и разчитаме. Тези средства се предоставят на кметовете на райони, те правят процедурите, контролират строителството, ние им помагаме, предоставяме финансиране, така че ще продължим да работим усилено. В същото време 7 училищни сгради изграждаме, в 2 от тях строим физкултурни салони, това е Френската гимназия и Стотно училище в район Сердика. С тях завършваме още едно училище ни остава с решаването на проблема с липсата на физкултурни салони в училищата. Това беше моя програма, изключително важна инвестиция, защото не можем да допуснем училище, а имаше такива да, много, странно, в които да са, децата да могат да спортуват при лошо време само в класна стая. Да. Така че този проблем предстои да го решим окончателно. Ако ви върна на строителството, защото се вижда, че се ремонтират и булеварди, и улици, и тротуари. Веднага след това обаче на някои места се появяват проблеми. Твърде много се вглеждат хората или наистина има некачествено свършена работа? Вашите проверки какво установяват? Какви са причините за това? Причините са различни. За съжаление, винаги има проблеми при строителството. Строителните фирми биват санкционирани. За мен, разбира се, има две важни неща. Първото е строг контрол при самия процес на строителството и второто, разбира се, когато се случи някакъв проблем, той да бъде възстановен не за сметка на софианци и не за сметка на техните пари. Това сме гарантирали чрез договорите, така че при всеки случай на нужда от допълнителна работа, тя е за сметка на изпълнителите. За съжаление, обема на работата, т.е. не за съжаление, обема на работата наистина е огромен и за съжаление се получават такива случаи. Това е недопустимо, но то се случва и трябва да още по-строг контрол. Има задача, знаете, от няколко месеца имаме нов заместник кмет по строителството, професионалист, който има богат опит в това отношение. Той има своите идеи. Ние сме предложили с главния архитект включително и законови промени, но трудно се защитават, особено пред гилдиите, някои текстове, например, с които искаме кое е важно да се засили контрола, да се поеме много сериозната отговорност не само от строителите, но и от надзорните фирми, от проектантите. Знаете, че много често оттам идват проблемите. Споделяла съм го и друг път. И тази това прехвърляне на отговорност в края на краищата вреди на града, вреди на хората и вреди на нас, защото съвсем естествено е, че хората очакват от мен, от Столичната община, нещата да се случват по най-добрия начин. Нещото, което се питат винаги, когато се възникне такъв проблем, хората е не може ли просто, когато една фирма очевидно има проблем в един или в няколко вече случая, просто тя да не бъде избирана да ремонтира или да строи? Има много ясен закон за обществените поръчки. Ние работим по закон, ние не можем да избираме фирмите така, както на нас ни харесват. Мен, ако питате, по-голямата част от фирмите не трябва да работят в София по тази причина, защото почти при всички фирми, не само в София, изобщо това са проблеми на строителния бранш, които са известни. Ако тръгнем да изброяваме обектите, сама ще се убедите, че там, където сме имали проблеми, работят различни фирми. Това не е една фирма. Така че е важно да се заложи да се заложат механизмите на още по-строг контрол и най-вече за носенето на отговорност и от страна на контролиращите органи, каквито са надзорните фирми.
Ние обикновено обръщаме внимание и с право на строителите. Тя ги санкционираме много сериозно, докато при останалите фирми размера, т.е. средствата, с които ги санкционираме или прекратяваме договора, не са размерен спрямо щетата, която се причинява. И още нещо, което столичани отдавна чакат, това е да видят Витоша по един доста по-различен начин. Планината имам предвид, а и ремонта на княжеския лифт. Кога? Знаете, че работим изключително активно с главния архитект, като първа задача в възможно най-кратък срок да бъде възстановен княжеския лифт. Има два варианта за неговото възстановяване. Преди няколко дни поканих и направих специална среща с министрите на екологията и на земеделието и представители на спортното министерство по този повод, за да можем да изчистим едни непрекъснати проблеми, които някакси различни юридически казуси, които се изтъкват в годините и някакси се зацикля в този проблем. За радост тази среща беше много конструктивна и вече има резултат от нея. Първо стана ясно, че няма необходимост за промяна в плана за управление на Витоша, за да бъде възстановен княжеския лифт, което от години се твърдеше от собственика на Витошевски. Надявам се, че особено след резултатите вече, които имаме, ще спрат да твърдят това, защото чувам колко искат, колко веднага искат да възстановят лифтовете, в същото време поставят условия. Това не може да продължава и няма как да продължи. Така че вече имаме много ясна координация. Очакваме буквално до ден-два да се получи и съгласуването от страна на РИОСВ на задание за изработване на специализиран подробен устройствен план. Вече е получен отговор от страна на Агенцията по горите, за което сърдечно благодаря на министър Танева, защото тя наистина лично помогна много в това отношение и, разбира се, министъра на екологията. След което ще трябва собственика да внесе за съгласуване проекта в Агенцията по горите, възможно най-бързо. Надявам се, че така както заявяват, че имат готовност и желание, ще го направят възможно най-бързо. Това е първия вариант. Той обаче е по-бавен, защото изисква изработването на специализиран подробен устройствен план. Втория вариант, по който работим, това е да се възстанови не само в съществуващото трасе, но и в съществуващите стъпки. Собственикът твърди, че това не е възможно. Има обаче специалисти и експерти, които твърдят обратното. Ние работим и по този сценарий, защото той би дал възможност за много по-бърза работа и бързо възстановяване. Пак за срок да ви питам тогава. Кога? Кога това ще се поне започне някаква работа, а не само да чуваме различните гледни точки? Вижте, когато работата започне, тогава вече първо може да се каже конкретен срок и второ, смятайте, че проблема вече е решен. Всъщност, големия проблем е преди започването на работа и аз смятам, че специално с княжеския лифт можем да покажем тези стъпки, които са необходими и да спрем непрекъснато да спорим дали да се променя или да не се променя. Аз разбирам, че желанието на собствениците е промяна в плана за управление, но там, където не е необходимо, настоявам, държа и ще работя до край да свършат работа или да кажат, че няма да я свършат, за да се потърсят други варианти. Но що се отнася изобщо за планината? Виждаме с автомобили как се случват нещата, когато се качват там хората. Може ли тя наистина да изглежда по друг начин? Тогава няма ли да бъде необходим нов план за управление? Тя може да изглежда по друг начин, когато се възстановят и се изградят новите съоръжения, за да може хората да използват най-екологичния вид планински транспорт и това са лифтовете. Разбира се, че пътищата до планината и градския транспорт са втория начин. Вие знаете, че сменихме всички автобуси, които се движат до Витоша, за да са по-екологични, да са по-удобни за хората. В края на краищата, преди да направим рестрикции за автомобилите, ние трябва да предоставим възможност на хората за изкачване, за радост. Витоша вече отдавна не се възприема от софианци само като планина за зимен туризъм и ски. Тя е градски парк,
особено последните години, непрекъснато през уикендите, в тази епидемична обстановка, хората излизат и това само може да бъде насърчавано. Така че нашата грижа на първо място е да започнем възстановяването на лифтовете. Да поговорим малко и за градския транспорт. Кога ще се случи тази електронна система за билети? Наистина да има малко по-голяма справедливост за това колко плащаш и колко пътуваш. Изграждането на системата е на финала. Знаете, беше изслушано ръководството на Центъра за градска мобилност и в Комисията по транспорт в Столичния общински съвет. Даде ясните разчети и времеви срокове. Вече чисто хардуерно системата е монтирана. Цялата видеонаблюдението работи във всички превозни средства. Валидаторите всички са монтирани. Остава вече да се довърши свързването. Това се прави в момента. Ангажимента на Центъра за градска мобилност, който публично поеха, е, че през май месец системата ще може вече да заработи. В същото време трябва да се натрупат и данните и Общинския съвет да вземе решение по какъв начин ще се промени начина на заплащане и на използване на транспорта, но със сигурност до тогава удобството от това да можеш да си купиш билет онлайн, да можеш да си заредиш картата онлайн, трябва да съществува. Да, защото особено сега в ситуацията на пандемия много хора се оплакват от това, че нямат къде да си купят билети, качват се и биват глобявани, защото нямат възможност вече и от шофьор да си купят билет. Смятате ли това да бъде преразгледано по някакъв начин? Първо да кажа, че именно това очакваме от Центъра за градска мобилност, да даде възможност, както сега съществува такава възможност онлайн да си закупите дневната карта, така в скоро време да може и еднократен билет да се закупи онлайн. Това, разбира се, ще облекчи пътуващите. Бяха увеличени пунктовете, от които да се купуват билети. Центъра за градска мобилност включи договор с тотото, така че във всички тото пунктове се продават билети, в пощите се продават билети, в някои търговски обекти. Така че моя апел към пътуващите предварително да се снабдяват с билети, защото все още е рисково шофьорите да продават билети, а в същото време знаете, че все пак не е справедливо. Повечето хора, имаме сигурно около 90% от хората пътуват с карти, превозни документи, които поевтиняват чувствително пътуванията, да инвестират в това, а други хора да се возят гратис, това няма как да продължава. Доста често, може би, вие виждате препълнени автобуси и метровлакове, разбира се, в час пик. Особено сега в пандемията, това е проблем. Смятате ли, че трябва да се преразгледа дори това колко автобуси по дадена линия се пускат? Първо да кажа, че още от пролетта, когато беше така по-сериозния локдаун, както вече е модерно да се нарича, не допуснахме да се намали градския транспорт, когато хората слязоха от него и ние призовавахме да слязат, за да може да се спазват мерките, но тогава увеличихме метровлаковете, за да може в час пик да има по-голямо разстояние. Чувствително намаляха пътниците в градския транспорт. Започнаха да се връщат с промяната в епидемичната ситуация. Продължаваме да инвестираме в градския транспорт, въпреки всичко и въпреки огромните загуби. Това доведе до големи загуби. 48 милиона лева са загубите в градския транспорт за 2020 година. Залагаме в бюджета за тази година средства да увеличим, за да се изпълним ангажимента към водачите, защото ние имаме споразумение, което предполага и тази година, трета поредна година, да увеличаваме заплатите на водачите. Да ги предпазваме, да предпазваме хората. Така че всичко възможно правим градският транспорт да отговаря на изискванията. Между другото, системата, която се изгражда в момента, позволява вече много по-гъвкава политика на общината да може, когато се установи точно по коя линия, точно в кое време има струпване, точно тогава да се увеличат автобусите, след това да се намалят, за да може в края на краищата да отговорим на очакванията на хората. Като говорим за пандемията, на финала сме на нашия разговор, но и днес ще се обсъждат разхлабване на мерки.
смятате ли, че София вече може да сме по-спокойни в тази посока с разпространението на коронавируса и могат някои от мерките да отпаднат? И кои? Сега стана ясно вече, че мерките, които бяха въведени, сработиха, защото трайно имаме намалението на случаите. В последните дни броя на хоспитализираните, хората, които имат нужда от лечение в болници, е около 800 дневно при над 2600 на моменти през какво месец ноември. Какво състояние са общинските болници, въобще лечебните заведения сега? И четирите градски болници имат COVID отделения. Намален е натиска към тях. Въпреки това смятам, че трябва внимателно да се разхлабват мерките. Беше важно малките деца да тръгнат на училище, да тръгнат на детска градина. Сега очаквам да започнат поетапно да се връщат учениците, защото това време няма как да се върне на децата. Това е много важно и в същото време. Разбира се, че здравето на всички е най-важно. Така че аз подкрепям връщането на поетапното връщане на учениците от 5, 8 и 12 клас. Ясно е защо точно тези класове и след това поетапното връщане на останалите ученици и трябва поетапно да се разхлават мерките. Не можем да допуснем това да стане изведнъж и да се върнем към ситуацията. Веднага казват заведенията, ние кога и защо само ние трябва толкова да изнасяме тежестта на тази криза? Надявам се, че те ще постигнат и договорено с Министерството на икономиката, Министерството на труда и социалната политика, помощите, които са предвидени за тях, а правителството отпусна сериозни помощи, да могат по-бързо да ги получат. Чух даже и в вашия ефир, че всъщност те настояват на това. Смятам, че това е възможно и ще се постигне. Благодаря ви, госпожо Фандукова. Разбира се, че не ни остана време за всички въпроси. Имаше и такива свързани с Топофикация, София, вечна също тема, но за следващ разговор. На разположение съм. Аз благодаря. Благодаря ви. Останете с нас. Напрежение в Ракитово. Близо половин година в общината няма обществен транспорт, а причината според администрацията е липса на пътници и нежеланието на превозвачи да обслужат клиентите. Хората обаче искат автобуси. Допълнително напрежение предизвика намерението на единствената търговска банка в общината да затвори своя офис. Така, освен без транспорт, хората и бизнеса в Ракитово ще останат и без банково обслужване. С повече подробности по темата включваме сега Ангел Узунов. Добро утро! Добро утро, колеги! Добро утро! Ви казвам от Ракитово. Тук градусите са минус 12. Това обаче по никакъв начин не попречи на много хора да дойдат тук и да изразят своята позиция. И да, съгласен съм. В последните 6 месеца се говори за напрежение, за това, че няма автобуси тук в община Ракитово. А сега напрежението ескалира и с идеята за закриване на банковия клон. Така ли е? Добро утро на вас и на вашите зрители. Казвам се Георги Тупаров, общински съветник, мандат 2019-2023. Да, така е. Но закриването на общинската банка е следствие на доста грешни ходове на предходното и сегашно управление на кмета Холянов, който още с стъпването си в длъжност премести общинските сметки в съседен клон в община Велинград и практически лиши банката от близо 40 милиона за предходните 3 години. Това ли според вас е причината клона да бъде закрит сега? Една от огромните причини, която е голям критерий. 40 милиона си са 40 милиона. Сте затруднили това бизнеса и хората в Ракитово? Несъмнено. Несъмнено и то значително, защото тук преобладаващата част от населението е възрастно и има нужда от тази банка, която да е най-близкия вариант до тях, защото не всеки магазин има посттерминал да може да си платят. Няма и транспорт вече 6 месеца. Няма транспорт 6 месеца и това пак е благодарение на сегашното управление, защото не направи никакви стъпки в тази насока. Не дотира последния превозвач, който обслужваше линиите Ракитово-Велинград и Ракитово-Дорково. Мисля, че и по-късно даде другата линия, която е печеливша Велинград-Костандово-Дорково на друг превозвач.
и елиминира превозвача, който обслужи в така тежката ситуация във време на пандемия местния превозвач Анибал. Да. Така, проблемите явно са сериозни. Сега ще дадем думата и на хората, но преди това искам да чуем позицията на община Ракитово. Вчера разговарахме с заместник кмета Кристина Овчарова. Ето какво каза тя за наболелите проблеми. Бяха правени опити, бяха провеждани разговори с ръководството на банката, но уви ще я затворят, като ни дават две причини за това. Едната е, че според тях резултатите на местния клон са незадоволителни според тях, и другата причина е, те се оправдават с това, че светът до такава степен се е дигитализирал, че мобилните приложения на банката са абсолютно достатъчни и нашите граждани не се нуждаят от физически офис на място. Ние не сме съгласни с това, напротив, нашите граждани се нуждаят, това са възрастни хора, социално слаби хора, но уви, банката ще бъде затворена на 20 януари. Добре, ясно е, че не можете да повлияете на която и да било банкова институция в страната. Какво обаче може да направи общината? Това, което прави, е вече ръководството на общината в лицето на нашия кмет Костадин Холянов. Започнали сме преговори с няколко различни кредитни финансови институции, като дори в сряда тази седмица кмета има среща с една от тях и надяваме се в най-кратки срокове да решим този казус и да имаме отново банка, която да обслужва нашите граждани. Относно транспорта, намерихме местен превозвач тук от град Ракитово, който обози 6 месеца, след което се отказа поради същите доводи, че линията е непечеливша. Това, което казват транспортните фирми, че те имат курсове, в които не се качва нито един пътник, което сами разбирате пагубно за една транспортна фирма. Общината обаче като институция може ли да направи нещо, за да промени това? Ние не сме спирали в нашите опити да намериме транспортна фирма. Преговори постоянно се водят с всички транспортни фирми, нали, в област Пазарджик. Надявам се в най-скоро време това да стане реалност, като ние сме готови с каквото можем да помагаме на нашите бъдещи превозвачи. Това беше позицията на заместник кмета Кристина Овчарова. Каква е причината да бъдете тук? Здравейте. Здравейте. Причината е тук да... За? Кой подкрепя? Подкрепяме кмета. Кмета, защо? Смята ли, че си върши работата добре? Да. Добре, тук има и още плакати. Защо сте тук? Подкрепа на господин Холянов и искаме да се отървем от човека, който обърква цялата работа на общината. Той... Закриването на банката и на транспорта проблем ли е за Ракитово? Значи, банката е въпрос, който не зависи по никакъв начин от кмета на общината. Той е направил това, което е необходимо. Обърнал се към управление. Проблем ли е това за общината? Проблем е и аз съм сигурен, че господин Холанов ще намери решение и ще реши проблема с банката и с обществения транспорт. Добре, чудесно. Това чухме и в позицията на заместник кмета, която чухте преди мъничко. Вие също сте тук. Има проблем, така ли? Доброто първо на вас и на вашите зрители. Кмета бил направил всичко, което трябва. Кое е направил кмета? Откакто застъпи първия си мандат, че махна банковата сметка на община Ракитово във Велинград. Проблем ли е това, че няма банка? Абсолютно. Значи няма банка, понеже кмета си махна банковите сметки. Банката нормално да се откаже. Това са 40 милиона годишно. Плюс това, сградата, която е на банката, тяхна собственост. За да е тяхна собственост, каква е причината да се махне? Вие сте последния превозвач, който е обслужвал линиите. Защо се отказахте? Много накратко. Проблемът е много дълбок, много дълъг, но накратко мога да кажа, че предишният превозвач Чепино Транспорт се отказа поради същата причина, поради която и аз се отказах, а това е несправяне на общината с незаконните, те са официално законни. Таксистите, които возят на цената на билет. Които дублират моята дейност, крадат пътниците най-безогледно и най-нахално. Общината помогна ли ви? Не направи нищо абсолютно и това ме докара до състояние да се откажа, но аз имам възможност и желание да продължа при условие, че ме субсидират директно. Дотират директно. Господин Тупаров, очаквате ли такава подкрепа тук за кмета и политиката му? Това не е подкрепа. Това са работниците на фирма Коскол 1. Ето го и собственика Георги Холянов.
това всичко са платени работници, един е бившия горски. Тоест, категоричен сте, че протестът тук е съвсем организиран, е не е спонтанен. Платен, абсолютно платен, това са работници на Косхол 1, бившия горски лесничей на община Ракито, който е уличен в кражба на хиляди кубици дървен материал, които вече са установени от КОМПИ. И в момента текат процедури, нали, които си събират доказателства и следващите неща следва, нали, прокуратурата да ги установи и да вземе мерки. Публично господин Холанов се подигра с институцията КОМПИ и ги попита кои били КОМПИ и какво му направили. Обществеността не само в Ракитово, но и в България очаква отговора на КОМПИ и самите институции да покажат кои са и дали справедливостта трябва да възможност. Тази позиция на хората тук ще притесни ли вас като основна опозиция на кмета Холянов? По никакъв начин. Това не може да ме стресне по никакъв начин. Продължаваме напред за истината и за справедливостта в община Ракитово и не само. Добре, още предлагам в останалите секунди все пак да чуем и още мнение на хора. Това, че няма транспорт и че закриват банката, проблем ли е за вас? Това е много голям проблем, обаче ние имаме много по-голям проблем. Ще дойте да видите в Минкото Макала, направим преди 7-12 години резервуар. Водата брули по деретата, а вода не мога да пиеме. Вчера се обаждаме постоянно и на Холанов, и на Паризов. Не ни обръща внимание. Вчера се обадиме пак, веднага ни пуснаха водата. Защо? Може да. Тоест, проблем не само с транспорта и с банката, ами и с водата. Вие сте тук за... Добро утро. Най-напред искам да кажа, че аз съм човека, който вероятно има най-голямо основание да постави въпроси. Тъй като преди няколко, години аз бях от листата кандидат за общински съветник на господин Холянов. Сега, значи пенсионер съм, искам да попитам. Финансовите сметки на община Ракитово се обслужват от клона на банка ДСК или от друга банка? И ако е така, кое е наложило? Все пак община Ракитово управлява един бюджет че... 12 милиона. Тези действия на кмета довеждат до закриването на банката, така ли? Аз не знам на кой са тези действия. Добре, отива си банка ДСК, но в Ракитово трябва да има друга банка. Значи това община с 16 000 население. Е, не може така. От целия си съзнателен живот аз знам, че винаги в Ракитово имало банка. Няма транспорт, така... няма банка. Е, как така? Аз съм пенсионер. Вие... Вода няма. Да, а вие какво мислите по въпроса? Аз си... Добро утро на всички зрители. Да, добро утро на зрителите на БНТ. Един достоен кмет би трябвало да бъде тук, да защити аргументите си, да защити себе си. От БНТ, отправихме покана към община Ракитово, те не пожелаха. Факт, че той самия не е тук, че неговите зависими работници на синовете му са тук. Това е достатъчно. Разбрах ви. Благодаря за позицията. Ние оставаме тук, уважаеми колеги и уважаеми зрители, за да проследим какво ще се случи. Да, проблемите явно са много в община Ракитово. Както виждате, сериозен протест, въпреки, пак ще кажа, минус 12 градуса. Ще има ли банков клон, който да обслужва общината и ще се реши ли проблема с транспорта? Предстои да разберем. Благодаря ти, Ангел. Да, виждаме обвинение за платен протест. Платен или не, очевидно проблемите на жителите на Ракитово не са никак малко, така че ще продължаваме да следим развитието им и там. Искат хората градските на спорт, разбира се, искат и банка. Разбрахме за други неща, така че тема с продължение в нашия ефир. Сега обаче ще погледнем към водещата в последните дни международна тема. Остри реакции след ареста на руския опозиционер Алексей Навални при завръщането му в Русия. Световни лидери настояват за незабавното му освобождаване. Тази тема ще коментираме сега в следващите минути в нашото студио с Любомир Кючуков и Тони Николов. Добро утро и на двама ви. Здравейте. Добро утро. Политически затворник ли е Алексей Навални? Със сигурност, но не вече само това. Защото това, което се случи последните няколко дни, като че ли тотално промени хода на събитията, които виждаме в Русия. От една страна, разбира се, Русия постъпателно се отдалечава от едни международни ангажименти. Тя вече не се страхува по някакъв начин да скъса отношения с Запада. От миналата седмица видяхме излизането от инициатива Отворена небе и така нататък. Но това, което се случи с Навални, е много интересно, защото той, разбира се, е известна фигура в Русия, но никога не е могъл да бъде алтернатива на Путин. Говорим като
подкрепа на общественото мнение. Което е доста сложно, защото руското общество наподобява българското някъде 89-та преди промените. Нали? То има опозиционни партии, те са изключително слаби и нямат тези корени. До сега Навални беше какво? Антикорупционер, човек, който разобичава корупцията, политик, който се опитва да, нали, да се кандидатира последователно за президент, да взема различни позиции и обикновено не го допускат или го допускат. От неделя насам той обаче е символ. Той влезе в някакво друго равнище. Символ на какво? Символ на всичко това, което Русия не е в момента и вече най-вече алтернатива на Владимир Путин. И това са коментарите, виждам в руското общество. Рейтингът на Путин, доколкото видях от едни последни проучвания на центъра Левада, пада. Навални изведнъж, който не е одобряван по различни причини, както си представям в едно сложно общество от различни групи, изведнъж пак казвам, се превръща в политически символ. За това ли се върна той? Да, само не значение да кажа, писателя Борис Акунин го формулира прекрасно. Той каза, той нанесе най-силния удар на Путин и си сложи главата в торбата. Това ли беше целта му? Свръщането. Това, което се случи на практика, беше политическа демонстрация, арестът на Навални. Политическа демонстрация, епизод от играта на нерви в полето на геополитическата конфронтация, на която сме свидетели. И то не беше неочаквано. Всички действия бяха предварително оповестени. И завръщането, и арестуването. И тук големият проблем е, че като че ли това много ярко илюстрира двете лица на един и същи проблем. При тях и при нас. Като при тях имам предвид в конкретния случай Русия, но това можеше същия успех да бъде Китай, Иран, Корея или някоя друга държава. Нас, ние, това сме Европейския съюз, Съединените щати, иначе казано Широкия Запад. Докато те определено имат проблем с гарантиране на политическите права на гражданите, т.е. правото се използва като политически инструмент. Нашия проблем е в това, че ние превърнахме ценностите и правата на човека в инструмент на геополитиката. И при нас ценностите станаха геополитически инструмент. И когато този проблем се постави в полето на геополитиката, той води единствено този елемент от общата конфронтация, а конфронтацията е път за никъде, за съжаление. Да, но и сега този случай даде отново повод да се заговори и да се призовава по-скоро за нови санкции на Европейския съюз към Русия, Европейския съюз да се намеси. Основателни ли са, трябва ли? Ами основателни са. Ние виждаме, има и няколко зони на реакции в Европейския съюз. Трите балтийски държави бяха първите. Те са абсолютно категорични. Веднага поискаха. Има списък от искания. Трябва да кажем, че самия Навални, преди да бъде задържан, имаше едно предишно видео, в което той каза: не спирайте старите олигарси, спрете новите. И той почти назова някои имена от режима. След което виждаме реакцията на Вишеградската четворка, на трите без Унгария. Унгария има особена позиция като диалог с Путин. И виждаме вече френски и немски реакции. Освен това очакваме реакцията на не само Европейския съюз. Имаме смяната на властта в Съединените щати. Тоест Антони Блинкен, който има представа и от Източна Европа и от Русия, доколкото ми известно новия американски държавен секретар, вероятно ще има много по-остри реакции. То вече имаше реакция на Държавния департамент. Но това, което е важно, че освен да го наречем тотален сблъсък, ние имаме един човешки казус, много характерен. Представете си как изглежда тази история и вътре в общественото мнение в Русия и навън. Един човек, който е отровен от хора, които са го така по някакъв, бил спасен от хората, които са го отровили. Сега се връща и от същите тези хора, бива вкаран направо в затвора, без да може да бъде лекуван. На практика да продължи лекуването му. Нека да продължим разсъжденията в тази посока, защото буквално от утре Съединените американски щати би трябвало да поемат по един нов път. Така ли ще бъде в отношенията с Русия и в конкретния казус, господин Гилчуков? Нямаме никакви основания да очакваме, че новата американска администрация ще бъде по-мека в отношението си с Русия. Напротив, по-скоро обратното. Това, което виждаме от първите заявления на Байден е, че конфронтацията вече тя се реидеологизира. Докато доскоро тя беше геополитическа, сега виждаме и идеологическата компонента. Това важи не само по отношение на Русия, това важи и по отношение на Китай, който е основният геополитически конфликт за следващото десетилетие, поне защото става дума за световно лидерство. И това, което стана дума, санкциите. Санкциите,
като цяло до сега не са доказали, че носят резултат, особено санкциите извън системата на ООН. Те служат за инструмент. Инструмент за консолидация. Те консолидират руското общество срещу външния враг, така да се каже, което сме свидетели вече на поредица от години. Но те са опит да се консолидират. Тоест, за Русия това е национална консолидация, за нас това е тип международна консолидация. И в двата случая това, в крайна сметка, води до продължаване на тази конфронтация, за която става дума. И когато говорим за санкции, ми се ще да си спомним, че не студената война доведе до разпада на двете системи, а разведряването. Съревнованието, което се оказа неуспешно за социалистическия блок, доведе до неговия разпад. А конфронтацията консолидираше. Да, но господин Николов каза сега, някакси Навални успя да спечели някакви позиции. Наистина може да разклати доверието и изобщо образа на Владимир Путин? Безспорно това, което се случва в Русия, е, че има вътрешни напрежения, които вече ерозират това дълго управление, както при всяко дълго управление и във всички страни това се случва. Кризата води до много сериозни вълнения, особено кризите в авторитарни, популистски или националистически правителства. Виждаме го по цял свят. Това е обективна тенденция. От друга страна, това, което може да се каже, е, че руското общество все още търси своята алтернатива. Да, Навални се оформя като някакъв тип символ, но той все още не е управленска алтернатива за Русия. И това е нещо, което те първо ще видим. А от друга страна, самите действия на правителството, според мен, подпомагат това, защото избирателното правораздаване е, как да кажа, то дискредитира самото правораздаване. Както и избирателното подкрепа на ценностите дискредитира самите ценности. А по-различен ли се Навални ли ще виждаме? Свикнали сме да е наистина ярък опозиционер, да изкарва корупционни практики и прочее. Но всичко, което му се случи, ще го промени ли? Промени ли го? Със сигурност ще го промени. Като казах символ, нали си спомняте как Китай се промени от образа на един студент, който застана пред танковете на Тянанмън. Даже не му знам името. Но след това Китай беше принуден да направи невероятни промени, защото те се налагаха от хода на събитията. Тази година светът ще става все по-различен, Русия става все по-различна, есента тя има избори и никой не знае в един миг кога щупването на една суха съчка може да промени нещата. Аз не знам там татъка и никой не знае, и руските власти според мен не знаят какво ще правят Навални. Ще го държат в затвора, ще го обявят за... Има предложение, т.е. прокуратурата поиска 30 години, ако не ме лъжа да, помета. Да, т.е. един човек, който се нуждае от специфично лечение, както казват лекарите в Германия, или ще го обявят за луд, казвам го не случайно. Знаете ли, точно преди 190 години, мисля да ги изчисля, от 1831 има един руснак, който се казва Пьотър Чаадаев. Той пише един текст, казва, че Русия е част от международния, от световната цивилизация. Император Николай I го обявява за луд. И до края на живота си той седи като луд и пише едни писма. Те се смятат за основата на руския либерализъм. На всички опозиционери до ден днешен се позовават на този странен човек на име Пьотър Чаадаев. Аз според мен думите на Навални вече придобиват друга стойност. Това искам да кажа. Той остава такъв тип политически символ. Как ще се развият нещата, трудно да кажем. Той беше измислил едно интелигентно гласуване и да видим дали то няма да се приложи на тези избори. Той призоваваше всички да се обединяват по места, каквито и да са листи, да се гласува против кандидатите на един на Русия. Представете си, че това се случи. И второто му предложение беше всички в един момент да излязат на улицата, когато това е възможно. Имаме пандемия, имаме много тежка икономическа криза в Русия, която също се задава. И избори през септември. Тогава и с това да завършим, ви моля за кратък такъв отговор. Когато виждаме Съединените щати с проблеми, всякакви в момента, разединение и прочие, когато имаме един Алексей Навални, Русия и там този проблем, т.е. двете сили в момента като че или трябва да се справят с собствените си външни проблеми, вътрешни проблеми, как това ще отрази на общия ни ред външнополитически? Зле. Естествено. И проблемът тук е, че всичко това е функция от кризисните явления, дълбоките кризисни, бих казал системни кризисни явления в целия свят. Това не е цикличната криза, с която сме свикнали. Тук имаме проблемите от глобализацията, които предизвикват всичко това. И от тази гледа те разделят обществата, разделят нациите. И големият проблем е, че тази конфронтация наистина води на никъде нейното ескалиране, а евентуалното някъде, това може да бъде много опасно за всички нас, защото то води към конфликт.
края на пандемията, според мен, или не знам кога ще бъде края на пандемията, но самата разгръщането на пандемията и очертанието на нейния край ще доведе до огромни промени. И ми се струва, че ще бъдат разклатени режими, които изглеждаха абсолютно непоклатими. Тоест, ние сме в ситуация на реверсивност, на обрат изобщо в цялата световна политика. И случаят Навални е, може би, една от тези точки. Неща, които доскоро даже не можехме да си представим, че са възможни. Точка на пречупване, на промяна на мирогледа и пандемията даде една такава възможност за много сфери от нашия живот. Благодаря ви за много за този анализ в нашето предаване. Така ще сложим и точка на днешният ни ефир. След малко обаче тук ще се настанят 100% будни Мария и Стефан и сега ще разберем с какво. Здравейте. Добро утро от нас. Здравей, Криси. Какво се случва на автомобилния пазар по време на корона криза? Ще си говорим с автомобилния журналист Боби Цаков. Творчеството също така ще обсъждаме като стратегия за справяне с хранителни разстройства. Нещо много интересно ще ни бъде демонстрирано тук наживо в студиото. Да, това е нова онлайн платформа, която помага чрез изкуство на хората с точно този проблем. И само още една тема да съобщим. От Колумбия с любов журналистката Мариана Маринова ще бъде при нас наистина с уникалните си разкази за уникалните си преживявания в тази екзотична страна. От нас. Благодаря и на двама. Вие останете с БНТ, уважаеми зрители. Сега новините в 9 с Юлия Наева. Хубав ден!